6. Дак се заинати, реши, че ще сподели изолацията на Фаун. И когато не беше на смяна, се затваряше в дома на Аркади. От медицинската шатра често му изпращаха хора. Той разделяше времето си между обичайните чирашки задачи, които му възлагаше чала, като се съобразяваше с недъга му и обикновеното наблюдение. Междувременно научаваше имената, опознаваше родовете и отношенията между хората в Нюмун, ала така и не установи какво мислят тукашните хора за него. Беше ясно, че лагерният лечител трябва да опознае хората си, също както патрулният познава пътеките в района, който обхожда. Бари Ремо обиколиха лагера и много скоро измислиха начин как да постъпят в патрула уш на разменни начала. Дак одобри идеята им. Така поне щяха да оползотворят времето си, да не натоварват съседките на Аркади с задължението да ги хранят през следващите две седмици, и да се отплатят на хората от лагера, задето ги бяха приели. Оказа се, че споделят намеренията си с дак, не защото търсят одобрението му, а защото искаха да вземат назаем с споделящия му нож. Когато патрулният носеше зареден нож, всички гледаха на него като на опитен боец, на когото могат да се доверят, а двамата бяха убедени, че са се представили достойно. По тези места, вече цели три поколения не бе откривано дори старо гнездо на злина и Дак бе почти сигурен, че ще получи ножа си непокътнат. Той сам го бе заредил и тък му за това хранеше известни съмнения, но не в уменията на Ремо и Бар. Затова взе ножа, събра кораж и отиде да потърси главната създателка на ножове в Нюмун. Казваше се Вейв Блектъртъл и работилницата й се намираше на южния бряг на езерото. Личеше си отдалече, тъй като под стрехите бяха закачени бедрени кости. Когато я наближи, Дак си изненада забеляза, че около нея има нещо като градина, но не с полезни растения, а с цветя. Дори по това мрачно време на годината от лехите бяха надигнали глави червеникави и бледозелени кокоряци. А неотворените още пъпки по храстите бяха набъбнали и сочни. Тъй като не се промъкваше към леговището на злина, Дак си наложи да остане открит. Когато стигна стъпалата на верандата, от къщата излезе жена. Беше слаба, сумни очи, и изключително много приличаше на лелята на Дак Мари, само дето беше по-млада. Кестенявата и коса беше прибрана в траурен кок, както я носят създателите, докато работят, но по правата и пола и якето се виждаха бродирани клонки дрян. И от нея, както и от повечето създатели на ножове, лъхаше строгост. Но тя не приличаше на отшелничка, Дак си помисли за дар. По-скоро бе любопитна. Създател Вейв, аз съм Дак Блуфилд пропусна да каже, че си няма лагер. Позволете да ви задам няколко въпроса във връзка с един нож. Ти си новото чудо на Аркадио Отърбърч, а? Чух за теб. Заповядай. На приятната веранда имаше удобни ракитови столове с възглавници. Дак седна на един. А Вейв седна до него край ниската дървена маса. Дак малко се зачуди на думите й. Поне тук не бе правил никакви чудеса. Изхлузи през главата си кордата, която Фаун бе оплела за кожения кълъв на ножа и изтегли бялото острие. Преди няколко седмици, нагоре по течението на Грейс, ме повикаха да сменя посвещението на този споделящ нож и да го заредя. Всичко се случи доста бързо и непредвидено. Чух, че си пътувал с двамата млади патрулни, които надушили къде се подвизават речни бандити. Всички ли сте от Олеана? Доста далече сте от дома. Да, греши да не оточнява кой какво е надушил, и да противоречи на Бар и Ремо. Пътувахме по течението, когато се натъкнахме на бандити, много лесно можеше да бъде предадено, като изпратиха ни надолу по течението, за да ликвидираме едни бандити, а и по този начин младежите щяха да избегнат въпросите за това как са се събрали с Дак. Без да споменава нищо за Рейн 3, Дак разказа накратко за Крейн и смъртта му. Докато той говореше, лицето й ставаше все по-мрачно. Споделящият нож, рече тя, е знак на саможертва и изкупление, не е предназначен да се използва за екзекуциите на престъпници. В този случай бе използван и за трите. Крейн плати много по-малко, отколкото дължеше, но поне отдаде всичко, което имаше. Не те моля да отсъдиш доколко е правилно, а да оцениш зареждането, тъй като това е първият нож, който правя. С него възможно ли е да се убие злина, ако слушам клюките, не е ясно дали си патрулен или лечител тя тактично пропусна определения като ренегат, дезертьор, прокоден или просто луд. А ти откъде изобщо знаеш как се зарежда и посвещава нож? Големият ми брат е главен създател в лагера на езерото Хикори в Олеана. Често съм го наблюдавал как работи. Тя сви вежди, очевидно изпълнена с недоверие. Ако тая работа ставаше с гледане, щях да имам много повече късмет с чираците си. След тези думи взе ножа и се откри, за да го проучи, притисна го първо към устните си, след това към челото, затвори очи, сетне ги и отвори отново. Дак наблюдаваше с тревога. Тя внимателно остави ножа на масата. Зареждането ти е поне четири пъти по-силно, отколкото трябва, но е много здраво и по всичко личи, че ще остане така. Нямам причини да смятам, че силата му не би се проявила. Ако бъде забит в злина, мога да ти кажа, че този нож е зареден с чернота и нещастие, но пък истината е, че малко споделящи ножове излъчват щастие. Крейн приличаше на бясно куче в човешки облик, но не беше глупак. Мисля, че му допадна иронията да носе заредения с неговата същност нож на врата си, призна Дак. Значи бе напълно безопасно да даде ножа на момчетата. Влажен ветрец, почти топъл, разклати увисналите под кости и се чу тихо потракване. Дак си спомни за нещо друго и попита а случайно да имаш някой свободен нож, брат ми обикновено има. Все пак винаги има повече кости, отколкото сърца. Защо питаш? В момента нямам споделящ нож. Стария го. Изгубих. Исках да го подменя, но... Няма да е лошо да си го измайсторя сам, но под ръководството на опитен човек. Стига да нямаш нищо против. Струва ми се, че си минал възрастта на чираците. Тя кимна към ножа на масата да не би да имаш намерение да се посветиш на този занаят. Не съм сигурна, че ще ми стигне коражът да те открадна от Аркади. Не, просто искам повече увереност, в случай, че някога отново попадна в подобно положение. Увереност ли, бих казала наглост. Тя го погледна с любопитство и на одобрение. Споделящият нощ на мъртвата жена е принадлежал на някого, т.е. със сигурност не е твой. А ти си го взел, без дори да се замислиш. Мислих, при това много. Лошото е, че нямах време. Тя свира мене. Тъй като сега случаят не е спешен, ще трябва да поискаш някой да ти дари. Не са ли ти оставени кости за общо ползване? Или от някой без семейство? И изражението, и същността й помътняха. Не и в момента. С други думи, подозрителният тип от Олеана трябваше лично да помоли някого за дарение. Може би щеше да се получи, ако си извоюваше място в лагера. Вейв вдигна поглед по пътеката към колибата идваха двете патрулни, които Дак познаваше от първия ден. Дългокраката блондинка бе наполовина заслонена и не особено доволна. Вдигнаха изненадано очи към Дак и той се заслони още повече, пъхна ножа на крейн в кълъфа и го скри по тризата си. Двете не изпуснаха нито едно негово движение. Здравейте, поздрави ги сърдечно създателката. Какво ви води насам? Вейв. Започна развълнувано Нита нещо ужасно стана с споделящия ми нож. Е, щеше да е споделящият ми нож. Татко обеща да ми го даде, когато се върна от Лутлия, но тази сутрин, когато го извадихме от раклата, ами виж го, качи се по стъпалата, извади ножа от кълъфа и го постави на масата пред създателката. Костеното острие беше напукано по средата. По него продължаваха да висят парчета същност, но зареждането вече го нямаше. Татко се кълне, че всичко е било наред, когато го е прибрал, че никой не го е изпускал. Какво е станало? Вейв, можеш ли да го оправиш? Ох! Вейв посегна към ножа. Колко е стар, Нита? Не съм го правила аз. Не съм сигурна. Татко го е носил, когато е бил млад, също и чичо му преди него. Да не би да сме объркали нещо? Дали не е трябвало да го държим на маслен? Или? Или? Създателката обърна острието и огледа покнатината. Не, това няма значение. Просто е прекалено стар Нита. Същността в ножовете не е вечна. Утре заминаваме да патрулираме и исках да го взема. Същият патрул, с който тръгваха Бар и Ремо. Значи имаше две причини за огромното желание на младежите да се включат. Една руса и една червено коса. Дак се постара да не му проличи, че му е смешно. Нищо ли не можеш да направиш? Настоя Нита значи саможертвата на роднините ми е била на празна. Просто е отишла на вятъра. Дак бе ставал свидетел на подобна сцена с разстроени млади патрулни. Опита се да обясни. Ако този нож е бил носен по време на патрул години наред, значи не е отишъл на вятъра, макар да не е бил използван за да унищожи злина. Той ни е бил достойна подкрепа. Нита го погледна така, сякаш искаше да каже «Ти пък кой си, мътните те взели». Можех да взема този, когато бях в Лутлия, вместо онзи, който ми даде баба, и да го използвам в гнездото, което откри патрулът ми. Така все още щяхме да имаме другия. Повечето млади патрулани, които заминаваха на север за мъртвото езеро, си носеха заредени споделящи ножове. Бе нещо като такса за обучението им. Дак на два пъти бе носил заредени ножове в началото на службата си като патрулен. Половината от патрулните, които се връщаха, бяха готови да поемат новите си задължения, но без ножовете. На север се изпращаше непрекъснат поток от саможертви. Това не се знае, опита се да я успокои Вейв. Предполагам, че и ножът, който си взела, е бил стар, нали, ако не го беше взела. И той можеше да се пропука. Трябваше да взема и двата. Нита сви умруци и въздъхна. Просто не знам кога ще имам шанс да получа нов. За жалост всичките ми роднини са здрави като камъни. Типичният хумор на патрулните. Тук никой не иска да споделя. Обади се Тавия. Никой от шатрата няма да ми даде нож, защото никой няма. Мама дори не ми позволява да се обвържа с незареден. Разправя, че съм била прекалено млада. Ните казва, че в Лутлия, щом си на възраст, за да се включиш в патрула, значи си достатъчно голям, за да споделеш. Е, Фолиана наистина беше така. Дак си спомни братовчет си, също патрулен, който бе споделил смъртта си на 19. Наистина прекалено млад според Дак и двете страни бяха прави, което обърка мислите му, а дали не бяха чувствата, прииска му се да разсее младата жена от тежките й мисли. Ти ли ще си капитан утре? Още не, надсупи се Нита. Но лагерният капитан ми обеща да заема следващия свободен пост. Колко патрули има Нюмун Катов? Осем, когато съберем всичките си сили. Тя се намръщи. Много си странен. Момчетата от Олеана разправят, че си се вманячил на тема фермери. Защо не наминете към дома на Аркади и не поприказвате със съпругата ми? Подхвърли Дак, предизвикан от сухата и забележка. Можете да си поговорите, коя колко злиния е убила, защото тя уби една. Бари и Ремо не ти ли казаха? Близо до Гласфорч. и не беше просто гнездо. Тя сбърчи нос. Да, ама ти си и дал твое нож. Накрая всички даваме ножовете си. Въздъхна Дак. Само, че тя не може да сподели смъртта си. За което много се радвам, дори това бе истина само наполовина. Не му се искаше да разказва странната история за мъртвото бебе на Фаун. Дано момчетата да бяха проявили достатъчно здрав разум и да не се бяха раздрънкали. Мнозина езерняци също никога не споделят. Нали точно от това се оплакваш? Едва сега Дак се усети, че го слушат внимателно три непознати, които не го харесваха, но бяха твърде любопитни, за да му обърнат гръб. Нита се бе настанила на свободния стол, а Тавия се бе подпряла на една от колоните. Вейв пък явно не бързаше да се заеме с работата, която бе прекъснал. Дак преглътна и започна да разказва познатата доболка балада за Грин Спринг, както наричаше преживяното. Повтория по същия начин, по който е бе предал на Аркади, и на още поне 10 души преди това. Думите му вече се лееха самички, но той се надяваше да успее да предаде поне част от ужаса. Когато стигна до гроба на децата, очите на слушателките му бяха потъмнели от жал, макар и трите да бяха стиснали устни. Отговорът ти е повече от красноречив, отбеляза Нита, когато той най сетне приключи. Върви при фермерите южно от Грейс. Не ги искаме тук. Ти някога пробвала ли си да прогониш фермер от земята му? Не е лесно, увери я Дак. Вярно е, потвърди Вейв. Преди 100 години жителите на Ню Мун все още сменяли лагерите зиме и лете. Връщали се следващия сезон и откривали земята си разорана и засята. Накрая, за да си опазим земята, се наложи да оставим част от шатрите в Мос Ривър. Изпратихме хора до градския съвет в Греймолд, за да очертае граница и да получим документ, че земята е наша. Възмутително! Цената, която плащаме, за да научим на нещо фермерите, не е нищо в сравнение с цената, която ще платим всички, ако не го направим. Заяви обедено Дак. При вас на Север може и да е така. Обади се Тавия. Навсякъде е така. Трябва да започнем от родните си места с онова, с което разполагаме. Никога не изпускайте шанса да се сприятелите с тях и да ги научите на нещо. Всеки може да се заеме с тази задача. Вейв посочи ръкава на Дак. Под който се намираше брачната връв, беше усетила и каза сухо: Бих казала, че доста си се поувлякал в сприятеляването при шалеца от олеана. Все още не съм, Дак въздъхна, изправи се и любезно докосна чело. Ще проверя отново за нож. Довиждане, създателко на ножове. Довиждане, патрулни. През следващата седмица, Дак се потопи в работа в шатрата на лечителите. Не, че не познаваше някой от проблемите, но сега толкова близо до различни болести, нещата му се струваха много по-различни. Като патрулен не влизаше в шатрата на лечителите, освен ако не се налагаше. Сега определено се налагаше и той откри не само, че вече разбира по-добре много неща, но и че започва да говори по познатия дразнещ начин и да пита. Защо не дойде по-рано? Поне по шест по души идваха всеки ден с незначителни оплаквания и наранявания, въпреки че един ден докараха мъж с чупен крак. А случаят следващия ден се оказа труден, възраст на жена си беше счупила таза. Още по-неприятен бе случаят на жена с страшен тумор на гърдата, който Аркади лекуваше всеки ден, като прекъсваше кръвоносните съдове един след друг. Обясни на Дак, защо не прибягва до изтръгване на същността на тумора и патрулният усети, как го обхваща паника. Изглежда, туморът можеше да е точно толкова отровен, Колкото излината. Аркади започна да го води на ежедневните си посещения из шатрите, макар Дак да не знаеше с какво е заслужил това повишение, тъй като не можеше нито да носи помощни материали, нито да помага, а и все още му бе забранено да борави със същността си. Книгите, в които бяха записани стари случаи, си стояха на полиците, и след като Чала го научи как да разчита историята на заболяването, се оказаха невероятно интересно четиво. Напомниха на Дак за дневниците на патрулните, изцапани, с разръфани страници, почеркът ужасен, а съкръщенията неразбираеми. И те като дневниците на патрулните предлагаха много информация, която можеха да извлекат единствено посветените. Хората, които се стичаха в шатрата, показваха на Дак как лечителите се справят с някои от заболяванията, а пък от книгите научи за случаи, на каквито не се беше натъквал, затова се взираше в страниците, докато не паднеше мрак. Тъй като започваше да се учи твърде късно и държеше да навакса бързо, успешно се пребори с северняшката си мълчаливост и започна да залива Чала и Аркади с въпроси, също както правеше Фаун. Един следовец се върна в дома на Аркади, за да вземе забравен пакет с инструменти и откри Фаун, разплакана, свита на кълбо на леглото. Наведе се над нея и тя се изправи бързо избърса очи и се престори, че се прозява. Вече си се върнал. Бях полегнала малко. Винаги се подувам след като спя през деня. Само, че тръпчинките на бузите ги нямаше, а големите и кафяви очи излъчваха тъга. Какво има искрице, той проследи с пръст мокрите следи по бузите й. Нищо. Тя тръсна тъмните си кадрици и за негово облегчение престана с лъжите. Просто глупости. Не е нищо. И не са глупости кажи ми, можеш да споделиш с мен всичко. Поне се надяваше да е така, тъй като далече от дом и близки, тя имаше единствено него. Тя подсмръкна жално, замисли се и кимна. Просто, просто, вечер всичко е наред, защото ти се прибираш, говориш с мен, но откакто Бар и Ремо заминаха, през деня тук е мъртвило, а и вече няма какво да правя. Протегна празните си ръце. Уших и последните гащи, вече нямам прежда за чорапи. Не се налага нито да готвя, нито да чистя, защото съседките на Аркади са поели тази работа. Прекалено сиво и студено е, за да изляза да поседя навън, а и няма какво да правя. Изобщо не е хубаво. И продължи тихо. Не е възможно да ми е мъчно за Уест Блу, защото не искам да се връщам там. Може би просто цикълът ми наближава. Знаеш, че тогава ставам кисела той се наведе и целу на потното и слепоочие, замислен над двете възможности. Бе напълно възможно на човек да му е мъчно за място, на което не иска да се върне. А месечният и цикъл наближаваше. Точно така, но не съвсем. Помисли си. Горката изкрица. Вдигна ръцете й и ги целуна една по една. А тя подсмъркна отново. Точно това е проблемът, че няма нищо. Ръцете ти се чувстват забравени. Не са свикнали на бездействие не може ли да ми донесеш? В този лагер има ли магазини както на езерото Хикори? Можеш ли да ми донесеш вълна или памук или нещо подобно? Тя се намръщи. Ох, забравих. Тук сигурно нямаме лагерен кредит. Нямаме. Той не откъсваше поглед от нея. Нима бе отдал всички мисли на работата и бе забравил напълно за фаун. Очите й блестяха всяка вечер, устните й се разтваряха, докато слушаше в захлас как е прекарал деня, затова бе решил, че е щастлива и доволна. А трябваше да забележи, че тя почти не говори. Дните й би трябвало да са наситени с нови лица и събития, също като неговите. Отсъстващи богове. Та нейната глава бе по-пригодена за учене от неговата. Тя се поисправи. Остави ме ти мен. Обещах, че ще изтърпя всичко, което ми поднесе лагерът, стига ти да получиш онова, което ти е необходимо. И нямам никакво намерение да се връщам в моя свят. Ще се оправя. Шашаша ша Ще оправим нещата. Той я е прегърна и се опита да я успокои. Накрая усети, че е спряла да плаче и излезе да се върне при Аркади. И дума да не става, отсече Аркади, когато Дак му обясни какво иска. Фермер не може да научи техниките ни. Дак изобщо не се изненада. Очакваше точно този отговор и продължи да настоява. От край време имам намерение да я обуча сам но както сме я оставили да седи без работа по цял ден, си е огромна загуба на възможности. И на ресурсите на лагера. Фаун може да научи всичко, на което решиш да я научиш, освен как да управлява усета си за същност. Тя може да е моите две ръце, ако стана лечител на фермерите. Ти не си я виждал, но аз знам. Когато е до мен, фермерите се успокояват и не се плашат от това, че съм езерняк. Жените виждат, че тя не се страхува, а мъжете я харесват – защото е сладорана и забравят да се притесняват от езърняшките магии. Ако ми се наложи да лекувам фермерски жени и момичета, а те ще са половината от пациентите ми. Тя трябва да е с мен, ако искам да ме допуснат да ги прегледам. Спомни си, как Аркади се справеше с тумора на градата и други типично женски болести, и потръпна. Отсъстващи богове, не се шегувам. Аркади довърши бележките си за един изваден зъб, остави перото и се намръщи. Не е решено, че ще те пуснем да лекуваш фермери. Що се отнася до това да вземем фаун да работи в лечителската шатра, разчитам на твърдението ти, че има сръчни ръце. Но тази нейна е ярка същност, която не може да заслони, ще разсейва и пациентите, и лечителите. Мен не ме разсейва, заяви Дак. Същите глупави аргументи се опитваше да ми пробута хухари. Незаслонената същност на едно фермерско момиче може да притесни единствено у нези, които искат да се разсейват. Защо да искат? Дак прехапа усна. Аз съм непознат за хората. Не съм си извоювал доверието им. Знам, че не мога да искам подобно нещо от тях. Погледна Аркади в очите и заръмжа също като капитана си едно време. Ти обаче можеш. Вече знам колко те уважават всички и дори знам защо. Ако искаш, можеш да го направиш. И двамата го знаем. Отново заговори с нормален глас. А и какво губиш? Пробвай я за две седмици. Ако не работи тук, можем да измислим нещо друго. Ние с съпругата ми фермерка нямаме намерение да оставаме за постоянно. Хеме, отвърна Аркади и затвори книгата. Наистина ли мислиш така? Добре. Ще поговоря с Чала и Ливан. Фаун изпадна във възторг, когато научи новината, и Дак бе много горд, че е проявил такава съпружеска предвидливост. На следващата сутрин, когато тръгнаха, за да я запознае с лечителите, тя направо подскачаше по пътя. Забеляза развеселение му поглед, спря, тръсна глава и отново заподскача. Когато обаче наближиха, вече вървеше спокойно. Дак я наблюдаваше внимателно през цялото време. Чала се държеше студено любезно. Ливън, старият билкар, имаше вид на човек, на когото му се налага да поеме допълнителен товар. Двете му помощнички и момчето начало от начало се държаха резервирано, но поумекнаха, когато разбраха, че Фаун ще поеме значителна част от досадните им задължения. Че ще мие подлогите, ще пере постелите, ще почиства билките и ще мете след първите няколко дни неизменното и добро настроение смекчи отношението дори на лечителите. След още седмица, дори жителите на лагера, които се отбиваха за някой лек, вече не се очудваха, че тя е там. Дак беше много по-спокоен, че тя е около него. Освен това се радваше, че е щастлива. Постепенно свикна да я вика на помощ, когато се налагаше, и малко по малко и останалите в шатрата свикнаха с това първия път, когато Чала му възложи задача, за която бяха необходими две ръце, Дак се усмихна тайно. Бяха победили. Една сутрин, тъкмо когато Дак се надигаше от масата след закуска, Аркади каза, чакай малко. Дак послушно седна. Някакъв напредък с асиметрията, Дак свира мене. Май не. Истината бе, че просто не се беше замислил. Пробвай сега. Дак отпусна дясната си ръка на масата, и се опита да извика проекцията, но резултатът бе като миналия път. Ясно, въздъхна Аркади и стана да потърси нещо на полиците. Върна се с въже и нож. Стегна единия край на въжето за куката на Дак, изви лявата му ръка зад гърба и я върза за облегалката на стола. Дак не помръдваше, така ще държи. Дак подръпна. Май да, свободна ли е дясната ти ръка? Дак размърда пръсти. Напълно. Фаун седна срещу Дак да види какво ще стане. Погледна го и се ухили. Очевидно Дак бе обърнал внимание на обяснението и как и кога се е появила призрачната ръка. Аркади запали свещ, като махна с ръка над нея, седна от дясно на Дак и взе малък остър нож. Твърдиш, че си свързвал кръвоносни съдове, докато си лекувал фермери. Така беше, потвърди Дак, докато наблюдаваше с тревога как Аркади прокарва ножа над пламъка коляното на ход, разбитата глава на чикори. Те са податливи и разтегливи, когато се прекъснат, а краищата им, изглежда, искат да се намерят и свържат отново. Говоря за по-големите. Като ги проследиш, откриваш, че стават все по-малки. И накрая се отказваш, защото рискуваш да се оплетеш така, че да не можеш да освободиш същността си. Точно така, от край време се питам дали малките артерии, не се изливат в някакво езеро от тъкани, откъдето вените смучат кръв, за да я пуснат отново да циркулира или просто са свързани. Ако суто бе достатъчно напреднал, за да се изтегли от оплитането, може би щях да пробвам, както и да е. Днес няма да се занимаваме с този въпрос. Той вдигна ножа и го размаха, за да изстине по-бързо. Сега е време да поработиш с нещо по-интересно от лист хартия. Прокара острието по ръката си и преряза една изпъкнала вена. Кръвта Шурна и Фаун изписка. Аркади протегна порязаната си ръка към Дак. Дак я гледаше с смес от страх и раздразнение. Опита се да повика проекцията на дясната си ръка. Лявата напъваше въжето, но дясната не реагираше. Какво? Попита Аркади. Просто ще си седиш и ще чакаш кръвта на учителя ти да изтече ли? Засрами се, Дак. Дак се изчерви, намръщи се и протегна пръсти. Тръсна глава. Съжалявам. Много съжалявам. Аркадий изчака още малко, след това свира мене, прокара дясната си ръка над лявата. Проблясъкът на проекцията бе толкова бърз, че Дак едва го забеляза и попи кръвта с салфетка. Кървенето спря. Аркадий остана дълго с наведена глава. Наблюдаваше чирака си изподвежди по онзи начин, който караше Дак да се чувства като глупак. Така, провлече лечителят. Може би, Взе още едно въже и коленичи до стола на Дак. Фаун, ела да ми помогнеш. Искам да му вържа и краката. Защо? Попита Дак. Никой не може да направи проекция на крака. За всеки случай, Фаун докосна Дак по рамото и коленичи от другата му страна. Двамата саркади прокараха въжето няколко пъти и стегнаха възлите. Дак извиваше врат и се опитваше да види какво правят, но така и не успя. Подръпна въжето с глезени, усети, че е стегнато здраво и зачака двамата да седнат. Аркади отново прокара острието над пламъка. След това се пресегна със светкавична бързина, дръпна ръката на фаун пред Дак и я поряза. Ох, писна тя. Дак едва не се прекатури, докато се опитваше да се освободи. За всеки случай, мътните да те вземат дано. Напъна въжето, опита се да изчопли възела отпред, мина му през ума да изтръгне същността на Аркади, след това спря, тъй като той продължаваше да стиска ръката на Фаун, а от нея течеше кръв. Много. Фаун се беше ококорила. Изпъшка, но не се опита да се освободи. Вместо това погледна Дак с надежда. Можеш да затвориш раната, нали? Измърка Аркади до ухото на Дак. Мътните да отнесат очите ти дано. Изръмжа Дак. Аркади не бе планирал да използва Фаун, не беше питал дали тя има нещо против, а изненадата и болката й бяха подействали върху усета за същност на Дак като шок. Болката й продължаваше да пулсира, изкряща като пръснати стъкълца. Аркади пусна ръката на Фаун, а Дак протегна своята на сантиметри от бледата кожа. Разрезът бе около сантиметър и половина, точно върху синята вена. Дак се насили да диша, да разтвори същността си, да се съсредоточи. Влез в раната, ръката на Фаун стана по-голяма пред вътрешния му взор. Появи се ново усещане и светът наоколо изчезна. Той потърси потръпващите краища на вената. Същността на дясната му ръка зажужа. Мътните да те вземат, Аркадий, от тази страна нямам никакви умения. С умения или без, успя да протегна същността си извън ограниченията на кожата. Непохватно прихвана двата края на прекъснатия кръвоносен съд и ги събра. Те сякаш се търсеха, което му помогна и оформи здраво, не беше чак толкова здраво, подсилване, за да не се разделят. Готово, насили се да се успокои да не би да подпали ръката на Фаун и да й причини повече болка от Аркади. Влезе вътре, откри живата тъкан и започна да я свързва. Влезе още по-надълбоко. Не нечи усет за същност го изтръгна от транса, а Аркади просто го плесна по главата. Дак се опомни, примигна и утринната светлина на хлуф очите му. Пое си дълбоко дъх, и се огледа. Фаун почистваше кръвта с салфетката на Аркади. Върху ръката й розовееше бледа ивица. Дак си пое дълбоко дъх. Обичаш да живееш на ръба, така ли, Аркади? Аркади свира мене. Очевидно нямаше намерение да се извинява. Беше крайно време някой да те тласне напред. Получи се, нали? Дай сега да видим проекцията. Тя се оказа слаба, немощна, но поне се виждаше. Дак я повика отново. После отново. Усети замайване, при Лошамо и Аркади сложи край на опитите и позволи на Фаун да го развърже. Дак разкърши схванатия си гръб. Единственото, което го спря да удари лечителя, бе мисълта. Значи ли това, че вече не съм под карантина? Седем. Един ясен ден, в началото на пролетта, Фаун, Нола и Чери, помощничките на Билкаря, натовариха една ръчна количка, изкараха я през портата, и се спуснаха по хълма към сечещето, където бяха напоили конете първия ден. Клоните на дърветата бяха все още голи под студеното синьо небе, но пъпките се бяха надули и редки бурени вече надничаха сред ниската кафява трева. Едва сега Фаун разбра защо в кухнята на Билкаря работата никога не свършва. След като приготвяха отвари за нуждите на лагера, билколечителят и помощничките му правеха нови, с които търгуваха както днес някои от лековете не бяха много по-различни от онези, които приготвяха майката на Фаун и Леля Нати, но лечител Ливън ги подсилваше, за да станат по-ефикасни и това бе особено важно за него – еднородни. За разлика от лековете за всякакви болести, които се предлагаха на пазара в удавената махала и за които Дак твърдеше, че съдържали главно алкохол. Може и да си болен, но ще си толкова пиян, че няма изобщо да ти пука, беше вметнал бар. Лековете на езерняците действаха върху определени болешки. Имаше очистително против глисти за хора, коне, едър рогат добитък и овце. Ефективни лекове за треска. В Уест блухолера нямаше, но тук се появяваше, особено през дългите горещи лета. Горчив прах против болка от върбова кора и мак Какъвто дак бе използвал, когато си беше щупил ръката. Тинктура от попадийно семе за проблеми с сърцето. Сив прашец, с който местните расеха раните, за да избегнат инфекции. Насечището имаше много езерняци, които разпъваха навеси и редяха сергиите си. Днес предлагаха ръчни изделия, каквито фаун не бе виждала. Фини кожи, които не изгниваха. Въжета и конци, които не се късаха. Железарски инструменти, които не ръждясваха, остриета, които не се затъпяваха. Фаун помогна на момичетата да подредят стоката, след това седнаха и зачакаха купувачи. Не се наложи да чакат дълго. Към обед заприиждаха фермери, някои с раздрънкани каруци или файтони, други яздеха коне или мулета. Денят щял да мине бавно, обясни Нола на Фаун. На пазара имало работа през лятото, когато пътищата били по-добри. Повечето хора тук вече знаели какво се предлага, знаели си имената и търговията вървяла бързо. Богато украсена каруца, теглена от четири сиви коня, излезе на сечището. От нея слязоха петима. Много добре облечен фермер с прошарена коса, слугиня, която се грижеше за момченце коняр, който веднага се заеда четка конете, и жена с прошарена коса, очевидно съпруга на фермера. Бе половин глава по-висока от него – но чудесно облечена, в пола за път, прилепнал жакет и елегантни бутуши, пясъчно русата и някога коса, без плетена на плитки. Отправи се без колебание към един от въоръжените патрулни в края на сечището и заговори с него. След малко той кимна и с известно нежелание тръгна на някъде. Виж, тя се върна, промърмори Нола. Виждам, отвърна тихо Чери. Момченцето сграбчи че ръката на баща си. И го поведе да разгледат какво се предлага по сергиите. Високата жена се огледа и тръгна право към масата с лековете. Фаун примигна. Въпреки че носеше фермерско облекло, жената имаше фината косна структура и ясните сребристо сини очи на чисто кръвна езернячка. И погледна Фаун със същата изненада, с която Фаун оглеждаше нея. Отсъстващи богове, възкликна жената, без да крие колко се забавлява. Да не бив Нюмун вече да приемате фермери. Чудо на чудесата, не, госпожо! Фаун вирна брадичка. Всъщност едва се сдържа да не докосне чело, както правеше дак, но не бе сигурна дали жената няма да приеме поздрава за подигравка, така че стисна ръце в скута си. На гости съм, съпругът ми е езерняк от Олеана и се учи за лечител при Аркади. Нима, тъй като не бе сигурна какво означава това възклицание, Фаун се усмихна приятелски. Очите на жената проследиха брачната връв, показала се изпод маншета на лявата й ръка. И тя се наведе и протегна пръсти, но веднага се овладя, изправи се и заговори по-любезно. Може ли да погледна? Та това е истинска брачна връв. Фаун вдигна ръкава и сложи ръка на масата. Да, госпожо. С дак си ги направихме в Олеана. Момченцето притича към майка си, но се засрами, стисна полата й и зяпна Фаун. Мъжът го последва и прегърна жената през кръста. Лицето й за миг застина, което издаде, че е протегнала усета си за същност. Как така? Попита тя, без да крие удивлението си. Дак вплете своята същност по традиционния за езерняците начин. Когато дойде ред да изработи моята връв, открихме, че същността ми ще последва живата ми кръв във връвта. И Дак я убеди да остане там. Кръв никога нямаше да се сетя мъжът наблюдаваше тревожно профила на съпругата си. Тя го погледна, вирна брадичка и заяви, няма значение. Не ми трябва. Фаон не бе сигурна какво чувство, стопли очите й, може би гордост. Или пък облегчение, жената си купи прахчета против болка, лек за малария и половината от запасите им сироп, който облегчаваше жените със сутрешно гадене. Плати с истинска монета от Греймолт, извади я от тежка кесия после заедно с съпруга си и сина си се върна при Файтона, където слугинята подреждаше обяда. Коя е тази жена? Попита Фаун момичетата. Прилича на езернячка. От тук ли е? Беше. Нола не скри разочарованието си. Беше патрулна, но преди 10 години избяга, за да се омъжи, ако това може да се нарече брак, за тоя фермер. Казват, че имал няколко фабрики в Мос Ривър Сити. Добави Чери и кимна към каруцата построил и триетажна къща с изглед към реката, цветята стигали чак до водата. Прокодили ли са я? Би трябвало, отбеляза Нола. Само, че хората от нейната шатра не поискаха подобно нещо от лагерния съвет. Смешно е, когато се каже, че прокуждат дезертьорите. Въздъхна Чери. Почти никой от тях не се връща и роднините им нямат право нито да разговарят с тях, нито да ги посещават в земите на фермерите. Ако роднините тръгнат след тях, и ги довлекат обратно, повечето си заминават при първа възможност. Почти никой няма желание да ги преследва, за да ги обесят. Някои настояват, че след като човек няма желание да живее тук, по-добре да върви другаде, преди да зарази и останалите с вредното си настроение. Много хора ли напускат лагера, чери свира мене, не много. Десетина годишно. На езерото Хикори, подобно нещо бе не чувано. Ако във всеки лагер на юг имаше хора, които търсеха щастието си другаде, това бе важно. А и по всичко личеше, че на поста пред лагера пропускат само в едната посока. След малко по изровения път се приближиха три езерняци възрастна жена и двама русокоси младежи. Седнаха при семейството от Мос Ривър и заговориха тихо. Възрастната жена каза нещо на момченцето и той избухна в смях а езернячката във фермерски дрехи отпусна ръка на корема си и тримата новодошли се усмихнаха. След известно време семейството на фермера събра нещата си и каруцата потегли. Възрастната жена дълго гледа след тях. До заслона спря малка каруца и младежът, който я караше, скочи и свали две штайги. Остави ги до масата с лекарствата и свали още две. Фаун надникна вътре и видя, че са пълни с стъклени буркани и овити в слама бутилки уморен не по-малко от коня, човекът остави штайгите и рече, да не би да съм закъснял, а, добре, нямам много пари, но знам, че това ще ви послужи. Чери и Нола бяха доволни, винаги имаха нужда от хубави стъклени буркани в шатрата и коленичиха, за да огледат стоката. Младият мъж пък огледа изненадано фаун. Здрасти, ти не си езернячка. Не съм господине. Обращението бе твърде ласкателно за толкова млад мъж, но в това нямаше нищо лошо. Тя повтори вече до болка познатото обяснение, което използваше пред всеки клиент. Но съм омъжена за езерняк. Съпругът ми е от Олеана и е тук, за да учи за лечител. Я виж ти, не си достатъчно голяма, за да си омъжена. Фаун премълча. Знаеше, че ще се почувства пораснала, когато подобна забележка започне да й доставя удоволствие, вместо да я дразни. На 19 съм, всички мислят, че съм по-млада, защото съм дребна. Тя изпа на гръб. Та непознатият да види, че извивките и съвсем не са на дете. 19, повтори той. Виж ти, той самият беше на същата възраст, със свежо лице, кестенява коса и сини очи. Бе жилъв като уит, но по-висок. Сигурно съпругът ти е важна клечка, след като е успял да те вкара в лагера. Обикновено не пускат фермери. Фаун свира мене, не ни приотиха като членове на Нюмун. Тук сме за малко. Дак ми намери работа, след като вече нямаше какво да плета и започна да ми домачнява за вкъщи. Той беше патрулен в Олеана, но откри, че има призвание за лечител. На фермери. Добави тя гордо. До сега никой не е правил подобно нещо. Младежът зяпна. Не е възможно. Нали фермерите полудяват, когато езерняците прилагат магиите си върху тях? Доста точна забележка, но може би той не беше чак толкова зле осведомен, както останалите. Дак мисли, че е решил проблема с умайването и как да помага на хората. След това добави честно. Все още обаче не знае дали не причинява вреда на самия себе си. Начинаещ лечител е, но смята, че ще се справи. Според него, фермерите в Олеана трябва да научат много повече за езерняците, защото там има много злини, морящи твари. Непрекъснато се появяват нови и е опасно, ако хората не знаят с какво си имат работа. Според него работата на лечителя е и да учи хората. А, морящите твари. Те много ли зло причиняват? Не, защото патрулите в Олеана не ги оставят, но работата им може да стане по-лесна. Младежът по три уста. Двама приятели мислеха да идат да живеят в Олеана. Истина ли е, че там има свободна земя и че я дават просто така? Трябва да се регистрираш в най-близкото село, при писаря, да разчистиш дърветата и камъните, да извадиш дънерите. Има работа, ако си готов да превиваш гръб. Двама от братята ми точно така направиха на границата с горите на езерняците. Най-големият ми брат наследява фермата на Татко, разбира се. Да, и моят. Въздъхна младежът и добави, казвам се Финч Бриджър. Домът на родителите ми е на 10 мили. И посочи на югоисток. Фаун Блуфилд, представи се Фаун. Приятно ми е. Той протегна загробялата си ръка. Фаун я пое и се усмихна. А зимите в Олеана не са ли много сурови? Дак казва, че най-страшно е край мъртвото езеро. И тежко. Да си приготвиш храна, фораж за добитъка, дърва за огрев и топли дрехи. Сняки има ли? Разбира се. Тук само веднъж съм виждал сняг. А по обяд вече се беше стопил. Зиме тук, вали само студен дъжд. През зимата е тихо и спокойно. А пък колко е весело, когато изкараме шейните. Татко слага звънчета. Фаул носети, че и домачнява за дума при този спомен. Виж ти, каза Финч, след като си представи картината. Сигурно е весело. Нола и Чери приключиха с броенето и се върнаха при масата, а Финч бръкна в джоба си и извади няколко монети. Кажете ми за колко стига. Трябва ми от това и от това. Не мога да не взема и от това. Защото жив ще ме ударят. Взе всичко, което бе останало от лекарството против повръщане и Фаун изви вежди. И ти не изглеждаш достатъчно голям, за да си женен. А аз ли? Той се изчерви. Заснаха ми е. Пак чака бебе и е толкова лошо, че не може да вдигне глава. Затова оставих другата работа и дойдох тук. Сиропът ще спре гаденето. Увери го, Фаун. Дори вкусът му е поносим, като за лекарство. Прииска и се да бе имала от този сироп, когато и се налагаше. Побърза да прогони неприятния спомен. Бе изгубила бебето, преди да започне да повръща и всички да разберат. Беше си представила момиченце с игриви очи, вече пораснало колкото момченцето на езернячката. Младият Бриджър внимателно подреди лекарствата в каруцата, после свали от нея шест издути чувала, които приличаха на претъпкани спух възглавници и ги отнесе някъде. Върна се с един от тях, вече пълен само наполовина. Подаде и го. Фаун надникна. Беше пълен с непреден памук. От какво друго имаш нужда? Не знам колко струва. Тя погледна Нола за помощ. Нищо не струва. Това е подарък. За мен ли? Изненада се Фаун. Той кимна. Не мога да го приема. Той остана. Няма смисъл да го връщам. Ами, благодаря. Той кимна отново няма защо. Ами, беше ми приятно, Фаун Блуфилд. Надявам се при теб всичко да е наред. Кога тръгвате на север? Още не знам. Всичко зависи от Дак. А, ясно. Той се застоя, сякаш искаше да каже още нещо, след това погледна слънцето, усмихна и се отново и тръгна. След половин час един фермер купи последното лекарство от масата, буркан, смазило за напукани конски колене, и си замина. Трите момичета помогнаха на другите езерняци да приберат масите и да навият навесите. Чери и Нола бяха доволни, че са събрали толкова пари и са получили безценните буркани и шишета. Поеха с количката, натоварена с разменената стока. Фаун се обърна към сечещето и си помисли, че мястото й се бе сторило съвсем различно, когато го видя за пръв път. Така беше и с всяко друго място. Спомни си малката река под Туесблу зима я сковаваше лед и изглеждаше напълно неподвижна, но водата отдолу тайно подронваше брега, докато един ден не отнасяше цели буци пръст. След колко ли време тези южни езерняшки лагери щяха да се разпаднат по същия начин, тази мисъл я разтревожи. Докато Фаун вадеше обяда от кошницата, зазвуча далечен звън. Аркади скочи, пусна хляба и сирането на масата, пи на глътка горещ чай и поткани дак. Хайде! След миг колебание се обърна към Фаун. Ти също, Фаун. Забързаха към шатрата на лечителите. На вратата Аркади спря и стисна ръката на Дак. Мислех, че ще имаш поне още седмица за обучение, но нищо, и така ще се справим. Ще правиш каквото ти кажа и няма да се колебаеш. Махни куката само ще пречи. Ами за марсената ми същност, през следващия половин час ни чакат по-важни проблеми. Дак нави ръкава си, разкопчаката рамите и последва лечителя. Познаваше бременната на носилката и роднините, които я носеха със същата бърза крачка като Аркади, защото я бе посещавал всеки ден заедно с наставника си. Чувстваше се неудобно, защото откакто пристигна, Аркади настояваше да го води на всяко раждане в нюмун Мун Катов. Като млад патрулен му се бе наложило да изроди дете на северния път, измъчената – но за щастие, опит на майка го напътстваше какво да прави, така че не изпитваше неудобство, но въпреки това все още се чувстваше като натрапник в шатрите на бъдещите майки. Две от ражданията протекоха напълно нормално и Дак седя кротко, слушаше какви инструкции им дава Аркади и се стараеше да не наднича над рамото му. При третото раждане се налагаше плодът да бъде обърнат в правилно положение, докато е в отробата. Аркади се справи с помощта и на ръцете си, и на същността. Надак целият процес се стори безкрайно сложен. Ти да не би да си въобразяваше, че жените са пълни със слама, бе попитал Аркади. След това му обясни, че поне веднъж в годината всички чираци на лечителите в областта се събират, за да наблюдават дисекция, когато някой дари тялото си, и за да запомнят завинаги всяка част от структурата на тялото. Обеща му по-точно заплаши, че на всяка цена трябва да присъства на подобна демонстрация. Днес на Дак му предстоеше, може би, да види отвътре тялото, докато е все още живо. Осложнението при Тала Килдиер го ужаси. Тайнствената плацента, която хранеше плода, бе запушила изхода на отробата, вместо да е вдигната по-високо, където е мястото. Родилните болки трябваше да я разкъсат дълго преди бебето да излезе на бял свят и да си поеме въздух. Без помощ, Резултатът щеше да е посиняло дете, а на майката да изтече кръвта. Предложението беше драстично да се изреже бебето направо от отровата. В този случай имаше голям шанс детето да бъде спасено, но за майката нямаше голяма надежда. С помощта на същността нямаше да се получи. Едва сега Дак разбра защо по време на упражненията Аркади бе настоявал да се научи да контролира кръвния поток. Роднините на Тауа, Чала и Аркади помогнаха да прехвърлят бременната жена на високото до кръста легло в светлата стая. Чала вече миеше големия и корем с житна ракия, докато сестра и изваляше дрехите. Пърчето плат между краката и бе подгизнало от кръв. Жената не носеше споделящ нож. Никой от роднините също не се бе сетил да донесе. Една севернячка щеше да помисли и за това. Хайде, дак! Сопна се Аркади. Отвори се. Напълно. Стисна лявата ръка на Дак и я притегли над долната част на корема на жената. Стаята се завъртя пред погледа на Дак и той затвори очи, за да се съсредоточи над същността на Тауа и да не вижда бледото й лице и стиснатите зъби. Сестра й държеше по белявата й ръка, а оплашеният съпруг другата. Момчето начала разтвори внимателно устата й, за да пъхне кожена каишка, която да захапе. Дак бе виждал подобно изражение за последен път, когато един патрулен се промъкваше към злина. Беше се втренчил в очите на смъртта, с широко отворени очи. Гласът на Аркади прозвуча в ухото му. Плацентата се е разкъсала прекалено скоро и оттам идва кръвотечението. Пусни навътре проекцията на лявата си ръка. Разпростри се колкото можеш. Натискът да е същият както при кървяща рана, но в този случай ще работиш отвътре навън. Добре, Дак оформи призрачната си ръка като широка лилия, която притисна отробата на тала отвътре. Спусна и дясната проекция от другата страна, за да осигури допълнителен натиск. Кръвоизливът между краката намаля до капки. крайчеца на окото си Дак забеляза как чала се навежда, мярна проблясъка на остър нож и как плътта се разтваря. Два разреза единият на коремната стена, а вторият на самата отроба. Аркади бе от другата и страна, и следваше разреза с проекцията на ръцете си, за да ограничи кървенето. Дак съзря малкото хлъзгаво алено телце да се измъква навън, първо краката, след това усети травматизираната му същност, която издаваше, че детето е добре. Други ръце го поеха от чала. Последва гъргорене и бебето проплака. Детето е спасено. Сега да спасим и нея. Измърмори Аркади. Болката и страхът на Тауа нахлуха в същността на Дак, и той се опита да ги успокои. Спомни си изражението й и си каза, че на всяка цена трябва да издържи. Неведнъж по време на патрул му се бе налагало да лекува рани. Сестрата и съпругът също допринасяха за болката и напрежението, но така поне споделяха част от изпитанието на Тала. Опитните създатели владееха умението да се заслонят, така че да не усещат чуждата болка, но не можеха да си спестят болката на пациента. Дак се надяваше, че и двамата му наставници внимават да не се оплетат. Споделянето на болката не влияеше еднакво на всички. Допреди малко двете помощнички на билкаря придържаха глезените на тала. Сега едната се бе свила въгъла и хлипаше, опитваше се да отблъсне черната пелена, която заплашваше да я обгърне. И се бе заслонила. Затова Фаун бе заела мястото й. Усмихна му се и се опита да скрие страха си, защото бе напълно уверена в способностите му. Дак си спомни, че трябва да диша. Сега, прошепна Аркади в ухото му, трябва да изкараш плацентата, без да отпускаш натиска, за да излезем оттам и да я затворим. Отпусни проекцията през тъканите. Подръпни леко пъпната връв. Добре, така всичко е наред. Аркади и Чала затвориха вътрешния разрез с общи усилия. Той свързваше тъканите, докато тя подсилваше след всяко негово движение. След това се заеха с коремната стена, която зашиха с извита игла и конец. Отново измиха на вече корем с житна ракия, след това го избърсаха с суха кърпа. Гърдите на тала се надигаха, после плочията по и се стичаха сълзи от болка, но очите й блестяха и тя имаше бързо, докато се страи и показваше за червеното лице на малкото момиченце. Съпругът и плачеше, без да се срамува. И как иначе, помисли си Дак. Мина цяла вечност, докато Аркади отново зашепна на Дак. Постепенно отпускай и да видим какво става. Коремната стена ще заздравее сама, там проблем няма. Така, добре, май всичко е наред. Дак бавно отдръпна призрачните си ръце. Широката естествена рана, оставена от плацентата, бе все още отворена, но само сълзеше. Родилката изпъшка, когато той прекъсна контакта с същността й, защото болката се върна с пълни сили. Дак се отдръпна и жените се събраха, за да я допочистят. Дак примигна и изведнъж усети, че целият трепери и му е ужасно студено. Фаун го хвана за ръка и го изведе на верандата. Той се наведе и повърна. Слънцето показваше, че още не е минало пладне, но Дак имаше чувството, че наближава залез. Аркадий излезе и му подаде чаша горещ чай. Ръката му леко трепереше. Вземи. Дак я пое и отпи с удоволствие. Аркади седна на един затоплен от пролетното слънце стол до стената. Дак се отпусна до него, а Фаун клекна пред тях. Пуснах те в дълбоки води, но искрено се радвам, че днес беше тук. Не всеки ден успяваме да се справим толкова добре, призна Аркади. Дак забеляза, че не спомена и дума, че се е раздал напълно. Тала ще живее ли? ако няма инфекция. През следващите два дни ще изпращам на смени до шатрата и всички, които могат да направят подсилване. След малко добави, добре се справи патрулен. Обикновено на чираците ми им се подкосяват краката, когато за пръв път присъстват на операция. Просто съм по-стар от другите ти чираци. Дак се поколеба. Освен това съм рязал хора с нож и преди, но не за да им спася живота. Сигурно. Кимна Аркадий отпи глътка чай. Даки и Фаун пиеха от една чаша, замислени за осложненията, които могат да възникнат по време на раждане. Плацентата можеше да се откъсне от отробата и да скрие фаталното кървене, докато не стане прекалено късно. Бебетата се обръщаха в неправилно положение и се задушаваха на пъпната връв. Детето се оказваше прекалено голямо, за да излезе. Тъй като не можеха да разчитат на въздействие на същността, фермерските акушерки Понякога убиваха детето още в отробата и го вадеха мъртво. Дори с помощта на същността, понякога това бе единственият начин. Как правиш подобен избор? Как избираш чий живот да спасиш? Дак се питаше дали Аркади разбира, че въпросът му е практичен, непродиктуван от отчаяние. Аркади поклати глава. Обикновено се спираш на който има по-голям шанс да оцелее. Всеки път е различно и често се колебаеш до самия край. Замълча. Има още нещо, което трябва да ти кажа. Не става въпрос за избор. Понякога, за щастие, се случва много рядко. Плацентата изобщо не е в отробата, ами в тънките тръби от страни. Детето нито може да се развие там, нито да се роди. Расте, докато не разкъса майката отвътре, и тя умира от кръвоизлива и загниването на плата. В този случай се налага незабавно да изтръгнеш същността на зародиша. Не позволяваш на майката или роднините да се месят и да ти влияят. Можеш да изтеглиш остатъците в отробата и те ще бъдат отмити по време на следващия цикъл. Въпреки че често се случва да забележиш проблема, когато тръбата се е спукала. В този случай можеш да направиш единствено подсилване и да се надяваш, че тялото ще се справи само. Разкъсване на същността промълви Дак. Също като злина. Същото, което звината в Гласфордж бе причинила на детето на Фаун. По строгото й лице се сети, че и тя е разбрала истината. Изтегляне на същността поправи го Аркади, като истински лечител. За 40 години съм виждал подобна процедура само три пъти и благодаря на отсъстващите богове, че първия път бях с наставника си, който ми даваше инструкции какво да правя, иначе нямаше да се справя. Значи тази същност ще влезе в мен. Същото е като експериментите ти с храна. Но да, ще влезе в теб и същността ти скоро ще я поеме. Но нямаше лесно да забрави подобно нещо, ако можеше да съди по тъмните сенки, които преминаха по ярката същност на Аркади. Дако отпи глътка чай, за да потисне гаденето. Фаун взе чашата от ръцете му и също отпи, вероятно поради същата причина. Не съм сигурен, продължи Аркади. Дали трябва да се моля да не попадам на друг такъв случай, или следващата жена да дойде при мен на време? Дак бе наясно, че главните лечители пазят тайните на занаята си и не ги обсъждат с непознати. Вече му ставаше ясно защо постъпват по този начин. А пък аз си мислех, че задълженията на лечителите са по-леки, отколкото на патроните. Днес имахме късмет. Аркади допи чая, изпъшка и се надигна. Не го забравяй. Дак тръгна след него. За пръв път се запита защо приятният Аркади няма съпруга. Откакто бяха пристигнали в Нюмун, бе толкова заед, че не бе забелязал тази необичайна подробност. Реши някой ден да попита Чала. Имаше възможен отговор, който нямаше да понесе да чуе днес. След две вечери Дак седеше с Аркади на кръглата маса и се упражняваше. Изпробваше силите на дясната си проекция срещу лявата. Лявата неизменно печелеше, което ставаше досадно погледна седналата да преде пред огъня фаун и реши да измисли по-подходящо упражнение, което да му позволи да си легнат по-рано. На вратата се почука, Аркади кимна и Дак стана да отвори. Усетът за същност му подсказа, че посетителите са двама. Той отвори и с огромна изненада видя на прага съпруга на Тауа Килдир и сестра й. Как сте? Заповядайте. Сестрата поклати глава. Не бива да се бавим всички от шатрата на Килдир, решихме да ти подарим това, Дак. И му подаде дълъг вързоп. Чухме, че имаш нужда. От кого сте чули? Дак опипа плата и веднага разбра какво се крие вътре. Братът на дядото на Тауа го остави на шатрата преди година, обясни съпругът. Беше патрулен и на млади години е ходил на размяна. Ами, благодаря. Не можеше да откаже такъв подарък, дори да искаше. А той не искаше пусните му плъзна срамежлива усмивка. Благодари на всички от шатрата и на Тауа. Добре, новият баща и новата леля бързо си тръгнаха в студената нощ, щастливи и доволни. Страхотно, помисли Дак и стисна подаръка. Отнесе вързопа до масата и разгърна плата на светлината на лампата. Фаун застана до рамото му и му се усмихна. Когато отвътре се показа човешката бедрена кост, усмивката й помръкна. Дак прокара ръка по издължената повърхност. Чиста, суха, излекувана и готова да се превърне в незареден нож. Освен това бе силна. Костите, дарени от много стари хора, често се оказваха прекалено крехки и не можеха да се обработват. Някой бе надраскал с игла името на донора и името на шатрата в единия край. Тази част щеше да бъде изрязана, когато оформяха върха на оръжието против злини. Да, реши да гравира името върху завършеното острие, за да не го забрави. Чу напрегнатия глас на фаун. Нощ ли ще направиш от това? Да. Създател Вейв обеща да ми помогне, ако намеря кост. Не можеше да се откаже от подобна възможност. И ще го наречеш на себе си ли? Да. Той погали гладката повърхност. Това е безценен подарък. Радвам се, че го получих. За нещо толкова лично. Трябва да си радостен, че го имаш костите на Крейн, например, погребани с него на брега на Грейс, щяха да създават усещане за. Дак нямаше точна представа какво усещане щяха да създават, но със сигурност нямаше да му е приятно. Фаун прехапа усна и си пое дълбоко дъх. Знам, че го искаш и че не можеш да откажеш, но те моля да ми обещаеш, че няма да споделяш смъртта си, докато съм жива. Едва ли ще стане, искрице. Но след като тя, дори не мога да мисля за това, ако всичко вървеше нормално, двамата щяха да остареят заедно. Просто си спомних онази ужасна балада. Коя ужасна балада? За двамата патрулни. Той така и не успя да си спомни думите, но поне се сети за коя говори. Драматичен разказ за двама партньори, откъснати от патрула и попаднали на опасна злина. Нито един от двамата не разполагал с зареден нож, но и двамата носили посветени. Разразил се спор кой да направи саможертва и да сподели смъртта си веднага, и кой да отнесе новината на скърбящата вдовица или годеница, и спорът продължаваше цели три сърце раздирателни куплета. Песента бе много популярна на Север, хората танцуваха, когато я чуеха. Не, че подобни трагедии не се случваха в истинския живот, но Дак предполагаше, че обстоятелствата не са били толкова ясни. Та това е просто песен, опита се да възрази той. Тя стисна и натливо устни. Нищо, ти ми обещай. Обещавам ти, изкрице. Целуна устните и с надеждата да се отпуснат. Тя се отдръпна, вгледа се в очите му и каза: Дано да си вярваш. 8. Една вечер, Фаун, Дак и Аркади се върнаха късно от шатрата на лечителите. Беше се наложило да лекуват дете с необичайно силна треска. И видяха, че в кошницата с вечеря на прага има писмо. Аркади прочете надписа и извивежди «За теб е» и подаде листа на Фаун. Сигурно, куриерът го е донесъл. Тя си изненада да прочете своето име, името на Дак и думът на Аркади, лагер Нюмун Катов, изписани с разкривения почерк на Уит. Уит не обичаше да пише писма, което означаваше, че иска да съобщи нещо важно. Отнесе писмото до кръглата маса, докато Аркади палеше огъня, за да направи поредния чай. Дак сложи кошницата на масата, запали свещи, след това се наведе над рамото й. Беше огрижен. Да не би нещо да не е наред? А, не, отвърна тя и вдигна писмото, за да вижда по-добре на трепкащите пламъчета на свещите. Почеркът на Уит бе четлив, макар на места да изглеждаше съвсем разкривен. Уит пише, че Бери е открила купувач за завръщане, който иска да използва лодката за дом. Завръщане беше значително по-здрава от повечето лодки, строени от готовите за приключения момчета от Олеана, които прииждаха от горните притоци на Грейс, и Бери бе доволна, че последната лодка на баща й няма да бъде превърната в дървен материал или пък още по-зле, използвана за подпалки. За съжаление козата Дейзи щяла да бъде продадена с плаващия дом. Освен това, казва, че Бери намерила работа на всички при капитан, на когото имала доверие и той щял да отплава нагоре по реката много скоро, за да хване зимното пълноводие. Всички ще ли да пътуват заедно? Уит, Бой и Хот ще ли да гребат? Хотурн ще го използват като момче за всичко, а тя щяла да им е цигулар. Бери се надяваше да намери лодка, която да приоти всички. И когато Дак и Фаун тръгнаха от Греймаут, все още не бе попаднала на нещо подходящо. На Уит му се искаше да тръгнат по суша, но ако плаваха, щяха да заработят повече пари. Уит пише, че ако решим да тръгнем с тях, ще ни чакат в Грейма от до края на седмицата, ако ли не, да му пиша, за да му кажа кога да ни чака в Клиър Крик. Хе Хеме и сумтя дак. Тя вдигна поглед. Трябва да му отговоря веднага, иначе писмото може и да не стигне до него на време. Какво ще правим, Дак? Когато тръгнахме за Ню Мун, мислех, че ще останем няколко дни, а вече сме тук повече от месец. Дак не отговори веднага, а пристъпи към мивката, за да си измие ръцете преди вечеря, ритуал, на който Аркади много държеше. Фаун го последва. Докато наредят масата, Аркади бе готов с чая. Обучението ми все още не е приключило, каза Дак. Аркади и сумтя. Ти още не си започнал. Давам ти две години. На повечето чираци им трябват три или четири. Две години. Ахна Фаун. Дак кимна едва забележимо и каза. Вече ми е ясно защо отнема толкова време. В интерес на истината, продължи Аркади, лечителите не спират да се учат един от друг, а също и от пациентите. Често срещаните болести бързо се превръщат в рутина. А смея да твърдя, че ти си най-упоритият чирак, който съм имал, но не можеш да пришпорваш опита. Просто трябва да изчакаш да попаднеш на някои болести. Дак отхапа залък хляб и масло с дъвка, преглътна и попита. А кога според теб ще съм готов отново да работя с същността си? Аркади не отговори веднага, а стана, отиде до полиците, свали познатата малка книга и я отвори. Вдигна нетрепващ поглед към Дак, след това, без да обръща внимание на трохите, записа нещо, духна върху буквите, за да изсъхнат по-бързо и каза «Утре». Дак се изненада – но остана доволен. Ами замърсената ми същност, която толкова много те притеснява. Както предполагах, най-добрият лек е времето. Същността ти се чисти сама, при това много добре, и ще се изчисти напълно, стига да не поемаш отново неестествени същности. Просто трябва да престанеш. Дак отпи глътка чай. Това просто не ми е достатъчно, Аркади. Ако ще лекувам фермери и не искам да ги оставя умаяни, ще ми се наложи да поемам част от тяхната същност. Аркади го погледна в бесено. Известно време всичко ми се струваше много объркано, продължи Дак. Но сега, като се връщам назад, просто не знам каква част от объркването се е дължала на чуждата същност, полепнала по моята, и колко от общуването с Крейн и бандитите му, което е напълно достатъчно, за да имаш кошмари цял живот. Ум, същност и... Чувства се преплитат на дълбоко ниво. Призна Аркади и погледна Фаун по много особен начин. Дак кимна. Независимо от всичко, което съм поел, включително когато се наложи да спра Крейн, имам чувството, че ставах все по-добър и по-уверен, когато боравях с същността си. Притесняваше ме единствено, че е замърсена и дали с такава същност ставам за лечител. Всяка частица чужда същност, която поемеш, променя твоята. Това си е природен закон. Съществува риск да не можеш да контролираш резултатите. Дак се намръщи. Всичко, което върша и научавам. Мътните го взели, всяка глътка въздух, която поемам, променя същността ми. Не е възможно да не се променям, не и докато съм жив. Може да се окаже, че ще си живея с замърсена същност, която е неизбежна като досадните насекоми, пришките по краката, времето и умората, докато патрулираш. Грубият хаотичен живот може и да е нещо естествено за патрулните, но лечението на същността се нуждае от деликатен контрол. От всичко, което видях до сега, лечението на същността не е чак толкова безобидно и деликатно, колкото го изкарваш. Проекцията ти променя всичко, до което я докоснеш. И ръката ми променя всичко, до което се докосне. Винаги е било така. Както и да е, искам и се да променя хората. Дак, не можеш да лекуваш фермери не и докато си в Нюмун Катов. Ами ако Фаун се разболее, ще я лекувам и още как. Аркади махна с ръка. Това е друго. Защо пък да е друго? Каква е разликата? Аркади въздъхна и потричело. чело. Май се налага да ти изнеса позната доболка реч. За обикновените ми чираци започва с когато бях на твоята възраст. Но при теб не е много удачно. Когато си бил на моята възраст, помогна му Фаун. Аркадия погледна. Малко по-голям. Не много по-голям. Дак се облегна, отхапа нов залък и даде знак на Аркади, че го слуша внимателно. Аркади си пое дълбоко дъх. Когато бях значително по-млад и глупав и много по-енергичен, двамата със съпругата ми станахме лечители в лагер Хачет Слау на около 150 мили на север. Каква съпруга? Фаун не бе забелязала и следа от госпожа Аркади, откакто пристигнаха. Да не говорим, че не бе чула и дума за нея. Дак кимна с разбиране. Очевидно знаеше за кое място става въпрос. Дали пък не бе нещо друго? Не беше сигурна дали Аркади забеляза как чиракът му трепна. Разказ за жестоката съдба, сполетяла първите съпруги, щеше да се отрази неблагоприятно върху Дак. Фаун преглътна и стисна устни и двамата бяхме станали пълноправни лечители съвсем наскоро. Брина имаше невероятен талант за женските болести. За себе си вече чувах приказки, че ще стана лечител на същности, когато натрупам повече опит. По това време май имахме повече ентусиазъм, отколкото болни или ранени, за които да се грижим в хачет слао. Нямате представа каква енергия бликаше от нас. Тъй като бяхме съвсем млади, често говорехме за проблемите на съседите фермери. Според нея трябваше на всяка цена да ги лекуваме, да извадим маса на пазара и да продаваме билки и илачи. Наставниците ни тропнаха с крак, преди идеята да прерасне в нещо повече, но ние бяхме взели решение. Искам да ти кажа, Дак, че намеренията ти не са нещо ново. Очите на Дак светнаха. Само, че сега, след като вече знаем как да не допуснем умайването, аз ще мога да се справя. Аркади вдигна ръка, за да го накара да почака. Една отчаяна съпруга на фермер ни чула, какво си говорим, и помоли Брина за помощ. Брина отиде. Да не би да имаш намерение да ми разкажеш за провал, след който са ви обвинили. Попита с неудобство Дак. Фаун потръпна. Обвинения в черна магия можеха да накарат фермерите да пребият тезерняк, тръгнал сам по пътищата, дори да го изгорят жив, ако тълпата е достатъчно настървена. Не, тя се справи успешно. Човекът дори не беше умаян. Аркади пое дълбоко дъх. Слухът се разнесе. Дойде друг оплашен фермер, след него трети. Започнах да я придружавам. Една от болните жени бе силно умаяна и започна да обикаля лагера. Съпруга ти реши, че сме и направили магия, така че ме причака и се опита да ме убие. За щастие, наблизо имаше патрони, които ме спасиха и го прогониха. Всичко тръгна към провал, когато пред портата на лагера се вдигна бунт организиран от роднините на тежко болни фермери, които се опитваха да влязат, за да ни изведат на сила, продължи той. Патрулните ги отблъснаха, но се проля много кръв и от двете страни. Един патрулен падна, двама фермери също. Лагерният съвет реши да прекрати цялата тази работа, като ни изведе през нощта. Отведоха ни тайно в лагера Мос Ривър, за да продължим обучението си езерняците от Хачет, Слао даваха неточни указания на онези, които се опитваха да ни открият. С това приключиха експериментите ни с фермерите. Аркади вдигна сърдит поглед към Дак. Тъй като нямам никакво желание да преживея този кошмар повторно, докато си в Нюмун Катов, ще стоиш далече от фермерите. Разбрахме ли се? Дак кимна като порицан патрулен. Да, лечителю. Аркади продължи по-меко. Това разбира се не се отнася за фаун. Тя не влачи след себе си кръвожаден съпруг-фермер, нито пък роднини, които да организират бунт. И едва ли ще създаде проблеми в лагера? След малко добави, поне не в този смисъл. Фаунс ви вежди напълно объркана. А какво стана с съпругата ви, господине? Дак бързо поклати глава, но дали се опитваше да й каже, не питай, или ще ти обясня по-късно. Тя така и не успя да разбере. Аркадий отговори веднага. Напоследък работи в лагера Мос ривър. Думите му прозвучаха остро, затова Фаун премълча останалите въпроси, които напираха. Като гости, рече Дак, двамата с Фаун сме длъжни да се съобразяваме с правилата на лагера. Няма да създавам неприятности. Фаун не бе сигур на какво означават скептично извитите вежди на аркади, но напрежението намаля. И той кимна, после отвори уста, сякаш се канеше да добави нещо, но се отказа. И започна да се храни. Едва когато си легнаха в свободната стая в дъното на къщата, Фаун започна да разпитва: Каква е цялата тази работа с госпожа Аркади? Госпожа лечителка Аркади, както разбирам. За момент ми се стори, че Аркади ще каже, че е убита от фермери, но май не е това. Даг въздъхна и я притисна до себе си. Преди няколко дни Чала ми разказа какво е станало. Аркади и съпругата му работили заедно в шатрата на лечителите години наред. Били партньори и съпрузи, много близки, но имали същия проблем като Ютао и Сари. Няма ли деца ли? Бе наистина тъжно, че двойката от Езеро Хикори бе решила въпроса, като бе привлякла нов член в брака, братовчеда на Юта Рази. Това не бе естествено, каза си Фаун. Но пък дечицата им бяха толкова сладки, независимо колко родители имаха. Дак Кимна. Проблемът не бил в зачеването спонтанните аборти следвали един след друг и с всяка година ставало все по-зле. Чала казва, че Аркади бил много разстроен, защото като главен лечител мислял, че е негово задължение по някакъв начин да се справи с този проблем. Тъй като проблемът не бил решен на време, станало по-лошо, когато се задълбочил, а той е често срещан, особено в лагерите на север двама се свързват с брачни върви, роднините им чакат с нетърпение сладките дечица, но така и не се получава. Двамата скаунел. Той прехапа устна. Тя го погали. Не е нужно да ми разказваш, ако не искаш. Той кимна, но въпреки това продължи. Не бяхме заедно много дълго, за да разберем, че сме изправени пред проблем. Един месец бяхме изпълнени с надежди. Както и да е, говорехме за Брина, съпругата на Аркади. Тя остарявала, времето и изтичало и най-неочаквано поискала да срежат брачните върви. Езерняшкият развод. Фаун Кимна. Аркадий никак не се зарадвал, но не направил нищо за да я спре. Разделили си шатрите в Ню Мун и Мос Ривър и много скоро тя се обвързала с овдовял патрулен от другия лагер. Родили им се две деца. Сигурно вече са пораснали. Фаун се опита да реши дали краят е щастлив или не. За единия да, за другия... Не. И защо ли Аркадий не се е оженил втори път? Дори усетът ми за същност не ми помага да разбера какви мисли му минават през главата. Личи си, че е чувствителен човек, че съпричастността му към болката на другите не се е появила в резултат на обучението му. За това ли е толкова? Дори не знам как да го кажа – спретнат. Може би безпокойството разстройва същността му. Може и така да е изкрице. Тя се сгуши в него и го целуна по ключицата ръката му се плъзна по бедрото й. Преди да заговорят за нещо друго, тя попита, какво да пиша на Уит и Бери, той въздъхна неуверено. Какво искаш да направим, изкрице? Се. Тя се притисна до него и спря думите, преди сами да изкочат от устата й. Искам да си отида в къщи, беше пълна безсмислица. Къщата в Уест блуш щеше да премине в ръцете на съпругата на най-големия й брат. Дак бе почти прогонен от езеро хикори. Единственият дом, който имаха, бе одеялото, проснато на чужд пот. И дак. За тях двамата бе напълно достатъчно. Но не и за трима, може би дори повече. В рода на Фаун често се раждаха близнаци. Да останат тук цели две години, това и се стори безкрайно много, макар за Дак да бе колкото една въздишка. Много неща можеха да се случат през тези две години. Раждане. Смърт. И двете. Мислите й препускаха прекалено бързо и се лутаха. Тя се опита да ги овладее. В момента можеше да мисли за ден, седмица, най-много месец напред. Видях реките и ми харесаха. Видях и морето. Все още ми се иска да попътуваме през пролетта, както ти. Спря се преди да изрече думата, обеща. Ми разказа. Няма значение коя пролет. Той не отговори. Аркади бе казал колко време ще отнеме на Дак да стане истински лечител, но не бе казал, че новият му чирак и булката фермерка са добре дошли толкова време. Това за двете години наблюдение ли бе или предложение? Тя си пое дълбоко дъх. Ще пише на Уит и бери, че няма да се видим. Може ли да изпратим писмо от тук, чак до Клиър Крик? Дак стисна усни, сякаш се опитваше да си представи разстоянието, пътищата, които използваха куриерите, и разположението на лагерите. Да, но пък няма гаранция за колко време ще пристигне. Пътуването срещу течението беше бавно и трудно. Необходими бяха 4 месеца, дори повече от Греймолд до Трипойнт, в сравнение с 6 седмици по течението. Пътят по суша през Трипойнт Трейс беше много мили по-къс, по-бърз, ако се пътува на кон и без товар, но не бе никак подходящ за големи товари можеха да тръгнат от Нюмун след седмици или дори месеци и да пристигнат преди Уит и Бери у дома. В този момент се замисли. Или пък в Клиър Крик. Щяха да са драги гости там, в това не се съмняваше. Преглътна. Ще му пиша, че ако не се видим в Клиър Крик до сезона на ягодите, да чака ново писмо. Дак кимна. Бе очевидно, че и той самият не може да отговори на въпроса тази вечер. Дак, какво ще стане с нас, тя така и не зададе въпроса. Вместо това, вдигна глава, за да го целуне. Дак заведе фаун до работилницата на Вейв, където се бе захванал с новия си споделящ нож, тъй като имаше нужда от чевръстите и пръсти. Вейв бе наблюдавала как фаун лъска и гравира бедрената кост, как Дак подава подсилване към коста и порязва пръста си, та кръвта да покапе върху острието и по този начин да го свърже с ножа накрая напрежението й се стопи и тя престана да се тревожи, че в работилницата й има фермерка. Това бе поредната победа за добродушието на Фаун и ярката й същност. От друга страна, тя бе навлязла дълбоко в тайните на езерняците, а това означаваше много. Дак се възстанови от разтърсващата болка на обричането значително по-бързо, отколкото когато обработваше ножа на Крейн. Този може и да не бе толкова елегантен, но поне не бе прекомерно зареден накара Фаун да гравира неговото име и името на донора от двете страни на острието, след това взе назаем ореха, който й бе подарил за рождения ден и го сложи пред Вейв. Тя стисна устни и го погледна. Какво е това? Да не би да си се упражнявал как се прави обвързване? Същността е прекалено наситена. Дак поклати глава. Идеята ми беше друга. Питах се дали ти няма да ми дадеш някаква друга идея. От известно време ми се искаше да направя нещо за ФАО, за фермерите, за да ги предпазва от злините, както, например, заслоняването прикрива патрулните. Няма да е по същия начин, защото не виждам фермерите да обърнат същността си напряко на света, както правим ние. Трябва да е нещо друго. Нещо, което не би затруднило нито един добър създател. Вейв го погледна стреснато. Да не би да искаш създателите езерняци да си хабят силите, за да правят щитове за фермерите, откъде да намерим толкова време, продавайте ги, както и останалите подсилени предмети. Знаеш, че продаваме единствено простички неща. Тези твои щитове, ако изобщо могат да бъдат направени, няма да са толкова обикновени. Тогава ги продавайте скъпо. Дак погледна ножа на работната маса. Чистите му линии следваха коста, от която бе направен. А след това се обърна към незаредения нож, закачен на стената, над който бе работила Вейв. Гравюрите му бяха изящни. По-късно можеше да бъде обсипан с мидени черупки или с цветни камъчета, а дръжката обвита в изрисувана кожа. Някои видове дизайн бяха характерни за определени шатри или лагери и който разбираше от ножове, веднага можеше да каже кой го е изработил. В направата на ножа се влагаха много усилия и болка. Докато беше на север, Дак си мислеше, че болката преобладава това е изгубено време, Вейв. Нима не разбираш? Фаун се опита да обясни. Дак искаше да заслони единствено мен и едва след това се сети за фермерите като цяло. Но тези щитове могат да защитават и децата на езерняците. Край мъш бяха изгубени 19. Не само Грин Спринг бе поразен от това нещастие. Има смисъл. Вейв мълчеше. Дак също мълчеше. Разбира се. Разбира се, това бе начинът да накара езерняците да се заинтересуват от проблема. Нова мисъл хрумна на Вейв и същността и е заблестя. Защо не бе настоявал с тази идея? Главата му наистина беше пълна с нови неща през последните месеци и му се струваше, че всеки момент ще се пръсне. Може пък езерняците да бяха намерили разрешение за този проблем или поне си мислеха, че са го намерили. Роднините на езерняците или наставниците на патрулните учеха младежите как да се заслоняват. Защо да си правят експерименти, след като вече съществува изпитана система? Дак пое дълбоко дъх и продължи. Мислех си, че можем да създадем някакъв хлъзгав щит, за който злината не може да се захване. Той трябва да издържи, докато фермерите или децата избягат. След като споделящият нож съхранява умиращата същност, защо да не можем да задържим и живата? Вейф изви вежди. Само, че зареждането на ножа се разпада, когато влезе в контакт с злина. Дак наведе упорито глава. Не се чупи отвън. Чупи се отвътре, при съприкосновението с умиращата същност на близката злина. Това е нещо като вибрация. 26 ножа са минали през ръцете ми, докато не ми попадна един, който не влезе в съприкосновение с злина. И започна отново да обяснява как в Гласфорч Предишният му незареден нож се е заредил с смъртта на нероденото дете на Фаун и каква е била съдбата му в Рейнтри. Вейв започна да го разпитва, за да научи колкото е възможно повече подробности. Много се развълнува, докато слушаше разказа му за магическите похвати, които злините използват за глинените. Дак продължи да обяснява. Това бе нещо като зареждане, но всеобхватно и много сложно закотвено в същността на оплетените лечители, които злината бе пленила. Не беше пасивно зареждане, както е при ножовете. То живееше и тегляше енергия от лечителите. Тогава за пръв път разбрах, че магията е нещо живо. Не съм сигурен откъде щитът ще почерпи подобна енергия обаче. Не е възможно да работи непрекъснато, защото просто ще се изхъбява прекалено бързо. Мисля как да стане, за да се задейства единствено когато се изправи пред предизвикателство, Тоест, когато наблизо се появи злина. Ами, започна бавно, Вейв. Има четири възможни източника на същност. Самото зареждане, човекът, който трябва да бъде заслонен обстановката или самата злина. Дак се намръщи. Просто не виждам как може да се вложи достатъчно сила в едно зареждане, така че да изтрая повече от секунда, ако оживява като магията, която видях в Рейн 3. Най-добре би било да се изтегля от самата злина, разсъждаваше на глас Вейв все едно да стиснеш ръката на нападателя си и да я извиеш зад гърба му. По-скоро като да извиеш ръката на нападателя и да я откъснеш, отвърна дак, но не е точно. Не искаш същността на злината да влезе в теб и да полепне по твоята, нали? Това е смъртоносна отрова. Ще те унищожи. А пък за обстановката и дума не може да става. Няма как да предположиш къде ще се озовеш. Продължи Вейв. Значи остава единствено онзи, който трябва да бъде заслонен. Това е като омагиосен кръг, заяви Дак и се опита да си представи. Ако докосването на злината включи щита ти, обади се Фаун, как ще го управляваш? Дак се намръщи. Предполагам, че ще се изтощи много бързо. Ако черпи сили от същността на човека, това няма ли да е фатално? Хеме, Дак се почеса по главата. Обсъждаха зареждането и същността повече от час, докато светлината не започна да помръква и стомахът на Дак не започна да негодува, за да му напомни за кошницата с храна, която ги очакваше в дома на Аркади. Не бяха разрешили нито един от поставените проблеми, но безпокойството, завладяло Дак, бе намаляло значително. Може и да бе направил крачка в страни или назад, но поне не бе сам. Фаун не права. Създателите имат нужда да са около други създатели, също като брата на Дак Дар. Вей вършеше едно и също от много отдавна, но за разлика от Дар, безклонна да пробва нови методи. Ела пак, ако се сетиш за нещо, каза тя приятелски на Дак, когато двамата с Фаун заслизаха по стълбите пред верандата. Той се усмихна. Ти също. Вятърът духаше от юг. Слънчевите лъчи пронизваха влажния въздух. Фаун си представяше, че след няколко седмици ще е истинска пролет и насъжденията ще избоят, а дърветата ще се покрият с зеленина. Този следовед и се стори достатъчно топло, за да излезе на откритата тераса на Аркадий с изглед към езерото и да продължи с калъфа за новия споделящ нощ на дак. Езерняците от юга правеха калъфите от кожа, някои ги украсяваха с сребро, дори с злато, но този щеше да е съвсем обикновен в стила на северняците. Семпъл и смъртоносен, като мислите й. Стараеше се много, сякаш трябваше да опази гордостта си пред очите на врага. Аркади излезе с чаша чай в ръка, погледна за момент работата й, след това се опря на парапета на верандата и се загледа към Кея, където Дак, с гръб към къщата, правеше нещо. Какво прави? Попита раздразнено Аркади. Какво има в онези чували? Орехи, отвърна Фаун, без да вдига поглед от работата си. И котия с мишки. И стъклен буркан. Мишки ли? Няма да им изтръгва същността. Побърза да оточни тя, когато забеляза, че Аркади се мръщи. Обеща ми много да внимава. Преди малко бе отишла да провери как напредва работата на Дак. Беше му занесла орехите и буркана. Но го накара сам да си хване мишките. Имаше граници на готовността на една съпруга да подкрепя мъжа си въпреки че завинаги щеше да запомни как мишките не изкачаха от гората и се втурнаха към котията, която бе приготвил. Каза, че е готов да се откаже от опитите да направи щит за цялото тяло, също като коженото пълто, което имал на времето и мислял, че отблъсква стрелите. За момент се получи, но след това мишките не можеха нито да дишат, нито да тичат. Това го бе принудило да призове нови мишки от гората, и накара Фаун да престане с съмненията си за успеха на начинанието. По този начин Дак можеше да направи много опити, да се получи от грешките и провалите. По-късно щеше да намери начин да защити и нея. Очевидно, доста по-късно. Сега се върна на опитите да създаде щит. Лудост, измърмори Аркади. Ако успее, изтъкна преданата Фаун, ще спаси хиляди хора. Хиляди! въздъхна Аркади. Богове! отпи нова глътка чай и пак се загледа надолу с непроницаемо изражение. Когато съпругът ти се появи на прага ми, продължи след дълго мълчание Аркади. Реших, че е някой обикновен човечец, дори глуповат. Окъсан, неогледен, мрънка както всички северняци, сякаш устата му е пълна с речни камъчета. Езикът му се връзва, когато се притеснява. Обясни Фаун. Превръща се в истински оратор, когато е в настроение. Освен това обича да е чист и спретнат, както и всеки друг. Освен ако другият не беше Аркади. Но не губи време да мрънка за непостижими неща. Когато се налага търпи. Може и така да е измърмори Аркади. Прекарал съм живота си в три лагера. Пътувах между тях, но никога не съм ходил по-далече. Фаун изненадано изви вежди. Никога ли не си ходил до морето? Или пък до Греймолт? Ама те са съвсем близо. Аркади замахна с ръка. Кралството, което съм си избрал, е вътре в мен. И е достатъчно обширно, за да живея в него. Отново се загледа към Кея. Затова пък, Дак, той е стъпил между два свята. За него еднообразието не е решение. Отвън и отвътре. Патрулен и лечител. Север и юг. Погледна я. Езерняк и фермер. Създател на ножове и лечител на същности, богове. Май не съм срещал по-сложен човек от него. Фаун бе съгласна, че е точно така. Наведе глава над калъфа. Довърши буда и рече. Има нещо общо с умението му да възстановява щупени неща. Купи, кости, сърца, може би дори светове. Ако искаш да възстановиш нещо, трябва да го познаваш такова, каквото е било от начало. И всичко това води до моя кей, където седи и измъчва мишки ли, Аркади прокара ръка по косата си и стисна кока. Замълчаха. Ама какво прави той? Попита отново лечителят. Остави чашата, изтрополи по стълбите и закрачи надолу по склона. Фаун го наблюдаваше. Аркади спря до Дак, заговори и размаха ръце. Дак също ръкомахаше. Когато Фаун отново вдигна очи, Аркади също бе седнал с кръстосани крака и гледаше ядосано буркана, в който Дак пускаше една уловена за опашката мишка. Все още обсъждаха нещо. Разискваха. Когато Дак се наведе съсредоточено над буркана, Аркадий също се приведе напред. Фаун взе шилото, за да направи още дубки. Щеше да потъмни кожата с орехов сок, само шевовете щяха са останат бели за контраст. Погледна споделящия нож, за чиято направа бе помогнала. Добре поне, че смъртният и враг щеше да е прилично облечен в траурни одежди, които да не протриват гърдите на Дак, когато го сложеше на врата си. И тя щеше да ги ушие здраво, за да издържат години. Десетилетия. Дори повече, ако желанието и се сбъднеше. Ако желанията бяха коне, всички щяхме да яздим. Стисна шилото и проби първата дубка в кожата. 9. Момчетата от Олеана се върнаха от патрул един следовет валеше студен дъжд, последното издихание на южната зима. Дак тък му бе сложил нова цепеница в огъня и се бе върнал към старите книги, в които бяха описани миналите през ръцете на лечителите случаи, Аркади записваше в една нова, а Фаун плетеше. Тропот на копита предизвести пристигането на младежите, а след това долетя гласът на Ремо. Я да си оставим и бутушите, и дрехите навън, докато изсъхнат. Знаеш, че Аркади държи на подовете си. Вместо отговор долетя жене, последвано от женски глас. Тогава аз ще остана на верандата. Фаун остави плетката и вдигна очи, за да ги посрещне. Дак се изправи, обзет от любопитство. Вратата се отвори и двамата патрулни влязоха. Ремо бе по мокри чорапи, пръстите и петите му стърчаха навън, а бар беше бос. Краката му бяха побелели от студа, на места зачервени където го бяха протрили бутушите. Косата и на двамата беше залепнала от дъжда. Очевидно бяха закачили мокрите якета на кукичките пред вратата, така че ризите и жилетките им не бяха подгизнали, освен на около вратовете, но панталоните им бяха изпръскани скал. Нита не беше събула калните си бутуши. Затова остана на прага. Беше с практична шапка с периферия, която не позволяваше на дъжда да се стича във врата й, и стискаше в ръка кошница. Добре дошли. Поздрави Дак, очуден от мрачното настроение на партньорите. Нита, макар и мокра, но се усмихна като пролетно цвете. Няма да влизам, заяви тя от вратата. В шатрата ме очакват. Патрулът ти изпраща това, Дак, и повдигна кошницата към него. Той я е погледна очудено и пристъпи към нея. В кошницата имаше пушена шунка, виждаха се и гърлата на два овити в плат стъклени буркана, пълни със сладко, благодари на патрула от мое име. Тя му се усмихна, бузите й бяха поруменели от студа. Сребристо сините й очи изкряха като звезди. Това е най-малкото, което можем да направим. Навръщане, през последния ден от патрула, винаги спираме на един фермерски пазар. Превърнало се е в традиция. Ох, стаята изтива заради мен. Тя се изкиска, но не прозвуча глупаво, както при друго момиче. Да ви е сладко, остана загледана в него още за миг, след това се дръпна и остави вратата да хлопне. Ремо е погледна нервно и въздъхна. Бари сумтя. Фаун взе кошницата от дак и я остави на кръглата маса. Хубава шунка. Вдигна вежди, когато разви бурканите и видя, че плътът е добре ошита риза, очевидно размера на дак. Дак се запита какво ли е направил, за да спечели благоразположението на патрула на Ниита, но не успя да се сети цели две седмици бе правил единствено подсилвания в шатрата на лечителите, напоследък не бяха имали спешни случаи, а и освен това, патрулът не беше тук и нямаше откъде да знаят. Двамата младежи пък нямаха вид на хора, ухажвали и спечелили някоя млада жена. Дак дори се изненада. Обикновено патрулните, които бяха на размяна, си намираха с коя да се позабавляват по-лесно, отколкото сред местните момичета. Това бе една от притегателните сили на размяната. И четиримата младежи бяха здрави, а доколкото Дак знаеше, бяха необвързани. Интерес определено имаше. Бройката излизаше. Само, че Бари и Ремо изглеждаха неспокойни, вместо да са нахилени, след като са изпитали удоволствията, с които жената дарява мъжа. Напротив, бе тъкмо обратното. Ако същностите се виждаха, техните със сигурност щяха да приличат на буреносни облаци, до сушт, като надвисналите над главите им. Дак заговори спокойно. Как мина първият ви южен патрул? Не бяха открили нито злина, нито гнездо, защото тогава настроението щеше да е коренно различно. Не ми се говори, отвърна Ремо. Водата във варела нали е топла? Тази сутрин беше, отвърна Фаун. Жаравата все още тлее. Можете да сложите дърва и готово. Добре, изръмжа Ремо. От часове мечтая за баня. И се затътри към задната врата. Добре, Ремо, разбира се, че можеш да си изкъпеш пръв, отбеляза небрежно Бар към вече затворената врата. Дак чу стъпките на Ремо на външните стълби. Бар се тръщна на чергата пред огнището и вдигна поглед към тавана. Какво му става? попита очудената фаун. Не откъсваше поглед от Бар. Ами на теб? Бар изгъргори нещо неразбираемо да не би да си се провалил в охажването, попита Дак и седна на мястото си. Просто не можеше да разбере как е възможно да се провалят. По коя беше увлечен, я кажи, трудно ми е да преценя. Фаун взе иглите и продължи да плете. Аркадий остави перото, обхвана брадичката си с длан и разпери пръсти пред устата си, заслушан най-бесрамно. Тавия, въздъхна бар. Размаха ръце. Тавия, тавия, тавия. Толкова е мека косата й. Ами останалото. Той надигна ръка пред гърдите си. Мека, мека навсякъде. Човек няма да се нареже като на онази ледена висулка, по която точи Лиги Ремо, не че има някакъв смисъл. И какъв е проблемът? Настоя Фаун. Тавия си пада по Ремо. Защо? Защо става така? Аз я харесвам много повече от него. Да не говорим, че ще я направя много по-щастлива. Аз съм по-големият веселяк. Каква невероятна ирония! Правилно ли разбирам, че Ремо си е харесал Нита? Попита Дак. Според мен, тя не го намира отблъскващ. Не беше сигурен дали Нита не се е овлякла по бар. Един хитър патрулен с достатъчно широко одеяло можеше да постигне много. Прецени, че е най-добре да не споделя подобни мисли. Човек не бива да стряска младите. А, отначало всичко с нея вървеше доста добре и аз бях на крачка да хваната вия но той допусна грубата грешка да разкаже на Нита кой си в действителност. Дак Блуфилд, който си няма лагер. Това не е никаква тайна. Не, че си бил в Лутвия. Дак Улварин от лагер Лич в Лутвия. Дак усети как стомахът го присвива, че това беше преди цяло поколение. Нита току-що се връща от размяна в Лутвия и знае всички стари истории. Ти не знаеш ли, че там продължават да пеят балади за капитан Дак Улварин и Вълчата война? Баладата е само една, изръмжа Дак. Освен това, никак не я харесваше. Съпругата му Као беше героината на Вълчи Хребет, братята и и още 40-ти косур човека. Дак просто бе оцелял. Фаун го погледна разтревожено. Не можеш да виниш хората, че си имат песен, която им помага да запомнят войната. Само че аз нямам желание да помня. Старите спомени вече не го измъчваха и можеше да благодари за това на Фаун, и на изминалото време. Освен това, всичко, което се пее в баладата, е объркано. Изменили са истината, за да им е удобно да нагласят куплетите. Изобщо не беше така. Бари с Една балада. Има поне още десет. Цял цикъл са за вълчата война. Анита ги е научила до една проклети да са дано, докато е била там. Може и да ги пее. Що мремо спомена името ти, тя не желаеше да слуша за нищо друго, освен за капитан Дак. Надак му се бе случвало веднъж или два пъти младежи да се увличат по него. На езеро Хикори всички се бяха научили да не го безпокоят, защото виждаха, че се дразни. Винаги се получаваше много неловко, но накрая всичко се разминаваше. Той въздъхна сърдито и си припомни, как се справяше в подобни ситуации. Обикновено молеше Фербул да ги изпрати с различен патрул, докато всичко се поуспокои. Само, че тук нямаше как да стане. Продължи да мрънка Бар, прекрасната нежна тавия. Тавия глупачката да си падне по Ремо. А пък Ремо не откъсва очи от Нита. Нита пък е готова да увисне на врата на капитан Дак Улварин, за когото дори не съм сигурен, че все още съществува. Виж, ако Фаун въздишаше по мен, кръгът щеше да се затвори. Но тази работа няма да стане. Това вече е повече от ясно. Той въздъхна тежко. И така, оставам съвсем сам в края на кервана на любовта, да дишам прахта на останалите. Подозренията на Дак се надигнаха. И кога стана повече от ясно, още на завръщане, отвърна бар. Беше в самото начало. Съвсем в началото. Дак го прониза с поглед, но плячката му бе прекалено изнемощяла. Освен това, ако Фаун бе обидена, въгълчето на устата и нямаше да намига тръпчинка. Той е Ремо се бави цяла вечност изпъшка на края бар. Ще ида да се измия в езерото. Водата е прекалено студена. Предупреди го Фаун. Чудесно, изсъска бар, изправи се и изкочи навън. Аркади едва сдържа смеха си, след това отпусна ръка на масата. Сега е моментът да се посмеем, докато ги няма. Дак го погледна гузно. Извинявай, Аркади. Мислех, че тези двамата ще са уредили любовния си живот, когато се върнат единственото по-лошо от болен от любов млад патрулен, бяха двама болни от любов млади патрулни. Дак се запита след колко ли време ще ги изпратят отново да патрулират. Нита ще създавали проблеми, Дак, попита Фаун, без да крие неувереността си. Не, просто ще я избягвам. Няма да е трудно. Тя ще патрулира, аз ще си стоя в шатрата на лечителите. Фаун изви вежди, но не каза какво мисли за плана му. Аркади беше станал сериозен, попита. Каква е тази вълча война? Не си ли чувал? Какво облегчение? Дак въздъхна. Един от многобройните сблъсъци с злина на Север. Беше преди 20 години. Тогава и изгубих. Той вдигна ръката си с куката. От миналата вълча война нямаше нищо общо с сегашните му амбиции и не му се искаше да говори за нея. Извинявай, но си бил капитан. Флот ли е ли? Настоя Аркади. Беше за кратко. Мислех, че си най-обикновен патрулен от Олеана. Така е, наистина. Устроиваше ме след. Той отново замахна с лявата си ръка. В Лотлия не е лесно. Там е царството на младите. Тъй като вече не бях млад, се прибрах у дома. Колко време си прекарал там? Около 10 години. Почувства се неловко под нетрепващия втренчен поглед на Аркади. Защо? Аркади мълча известно време, след това свира мене. Просто не спираш да ме изненадваш. Обикновено съм по-прозорлив. Дак не знаеше какво да отговори, затова отново се наведе над старата книга и се опита да почете. Фаун отново се зае с плетката си, а Аркади продължи да пише. Всички работеха по-бавно и често вдигаха погледи към прозорците. Когато партньорите, изкъпани и облечени в сухи дрехи, се нахвърлиха като озверели от глад кучета върху вечерята, настроението им вече беше по-добро. И добре, че бе така, мисляше Сидак. Този патрул различен ли беше от вашия фолиана? Осмели се да попита Фаун. Бар и Ремо се спогледаха. Аркади не откъсваше любопитния си поглед от тях. Не, отвърна колебливо Ремо. И да, да, кимна Бар. Беше много странно. Кое? Все си мислех, че много ще ми е приятно, ако в патрула не е чак толкова строго. Изхъмка и добави, въпреки че ловът на алигатори беше страшно забавен. Фермерите, през чието земи минавахме, не ни позволяваха да ловим мечките им, защото били малко и те си ги ценели. Искали да запазят за себе си мечата мас и месото. Затова пък ни оставиха да ловим колкото пожелаем алигатори, колкото по-големи, толкова по-добре. И глиганите бяха на наше разположение. Събрахме цяла камара, кожи и ги стоварихме на фермерския пазар. От хапа от намазания с сладко от праскови хляб, подаръка на Дак и задъвка с наслада. Фаун се намръщи. Не беше ли страшно? Нощем ли ходехте на лов? Обърна се към Аркади и обясни. Патрулните в Олеана пътуват нощем през земите на фермерите, за да не ги притесняват. Хората дори не разбират, че са минавали. Не, отвърна Ремо. Тук не става така. Тук голяма част от земята е населена. Просто нощите няма да ни стигнат. Пътувахме през деня. Не сме притеснявали фермерите, а и те не се занимаваха с нас. Някои се преструваха, че не ни забелязват. Намеси се бар, което ни се стори странно. Други пък ни кимаха. Този патрул си има обори, в които обичайно нощува, както и горски лагери. Фермерите очакват да им броиш по някоя пара, но капитанът ни беше дал значи тукашните фермери не са толкова невежи по отношение на патрулните, както е в Уест Блу, отбеляза Фаун. Ремо се почеса по главата. Май не са. Това е добре. Не съм много сигурен. И окоръжен от спокойствието на Дак, продължи. Просто няма за какво да са невежи. Ние бяхме най-обикновена ловна дружинка. По-скоро дружинка, отколкото ловна, намръщи се бар. Не говоря за това, че патрулните от Нюмон цяла нощ влизат и излизат от лагера. Нямам нищо против. Това са смените им, но са толкова шумни. Непрекъснато споделят информация и не спират да бъбрят. Пеят, докато вървят. Богове, по този начин никога няма да хванат глинен. Капитанът на патрула ни в Пърл Рифъл не спираше да повтаря, че това е първият знак, че наблизо има злина. Щеше да ни отреже езиците, ако посмеехме да се изкашляме, докато тук шумът не спира. Погледна Дак. Всички ли южни патрули са такива? Или само този? Дак преглътна хапката и отпи глътка чай. Патрулирал съм тук само един сезон преди 4 години. Тук няма много гнезда, но злините на север ни правят различни. Небрежни са, измърмори Ремо. Това е най-точната дума за патрула тук. Затова е много важно и южните патрулни да заминават на север, отвърна Дак, и погледна на мръщени аркади. Не само защото ни помагат с хора, ами защото се връщат с нови знания. Без тях южните патрули ще се разпаднат. И много бързо, помисли си той. Нита, например, е много по-ценна, след като е била с доброволците в Лутлия. Не съм сигурен, че го знае, отвърна тихо Ремо. Това беше първият и патрул след завръщането. Тя, имах чувството, единствено тя разбираше какво става и се срамуваше от другите патрулни. Не бе очаквала подобно нещо. А патрулният капитан не се ли е обучавал на север? Попита Фаун. Мислех, че така стават капитани. Върнал се отдавна, отвърна Ремо. Преди десетилетия. Останах с впечатлението, че се е предал. Вдигна очи към Дак. Патрулът, в който беше ти, същият като този ли беше? Не и след като прекарах цял сезон с тях. Бари сумтя и глътката чай изхвъркна през носа му. Ремо не му обърна никакво внимание. Но не си бил капитан на патрула. Не беше нужно. Хеме. Фаун имаше чувството, че новата стара слава на Дак се е разпространила в лагера Ню Мун Катов за нула време. 25-мата, неспирно клюкарстващи патрулни, бяха допринесли за това, както и новините, споделени от хората, които го познаваха от шатрата на лечителите. Дак вече не бе просто чиракът на Аркади, беше се превърнал в местната знаменитост запита се какво ли още се пее в баладите, които бе научила Нита. Беше чувала само една, докато беше в Олеана. А в нея не се споменаваха имена. Забеляза, че на Дак не му е никак приятно. Знаеше, че е търпелив и виждаше, че през повечето време понася славата си безропотно. Успешно сплашваше най-любопитните, освен ако не бяха пациенти, които трябваше да подсили. Тогава отговаряше на въпросите по-внимателно децата пък получаваха откровени отговори, но никой друг не чу и дума. За пръв път, откакто пристигнаха, Дак започна да получава покани да гостува в различни шатри, извън обиколките с Аркади. Ако не беше поканена и Фаун, той отказваше грубо. На онези, които я канеха, обясняваше, че по нареждане на лагерния съвет, Фаун е длъжна да стои в дума на Аркади. И тогава получи покана, която нямаше как да откаже. Вечеря в шатрата на капитана на лагера, каза на Фаун и тя се слиса. Капитанът на патрула на Ню Мун беше член на съвета. И двамата ли? Всички. И двете момчета и аз, уточни Аркади. Предполагам, че ще присъстват почти всички от съвета. Дак примигна. Трябва ли да отидем? Разбира се. Това е големият ти шанс. За какво? Аркади не отговори веднага. Да откриеш мястото си отвърна най-сетне. Мислех, че съм го открил. И то е напълно практично. Ще отидем, настоя Аркади. Отидоха. Домакините печаха прасе пред шатрата на капитана. Беше си истинска къща. И на фаун и се стори, че се е пренесла на езерото Хикори. Капитан Антан Булраш и съпругата му създателка не бяха млади и децата им бяха големи, но на вечерята присъстваха още доста хора. Три ръководителки на шатри – все зрели жени, членове на съвета през този сезон. Съпрузите им са семействата и внуците. А тъй като една от жените в съвета бе Лелената Вия, бе поканила и двете партньорки. Нита бе особено доволна. Сякаш се бяха събрали на пикник на фермерски клан. Жените бяха донесли най-различни гозби. След като всички се нахраниха до насита и децата отидоха да играят на брега на езерото, закачиха по дърветата фенери, и членовете на съвета насядаха в кръг и започнаха да разпитват Дак. Искаха да научат за Дак Улварин от Вълчата война. Бяха им разказвали за капитан Дак Блуфилд от битката с злината в Рейнтри, и някой бе споменал за Грин Спринг. Вълчата война бе стара работа, но тя поне обясняваше как бойците на Дак бяха успели да поразят злината в Рейнтри. Но колкото и да се разсейваха с странични въпроси, Интересът беше насочен към живота на Дак като капитан на патрул. През повечето време Аркади хапеше палец, мълчеше и наблюдаваше как въртят на шиш чирака му. Чиракът обаче на моменти не оставаше длъжен. Аркади оглеждаше лицата на хората от съвета и от време на време се мръщеше. Очевидно му се искаше Дак да смекчи тона. За Фаун беше ясно, че Дак няма да пропилее шанса си пред свисаната публика. Тази вечер показа, че когато се налага, умее да говори. Най-сетне всички станаха, за да си вземат десерт. По приведените глави и тихите разговори бе ясно, че искат да обсъдят впечатленията си. Дак прошепна на Аркади. Имаш ли нещо против двамата с фаун да се измъкнем по-рано? Аркади стисна устни. Май не, няма проблем. Аз трябва да остана и да поговоря с някои хора. Дак кимна. Фаун благодари на госпожа Булръш и веднага след това си тръгнаха. Спряха в щаба на патрулните, за да проверят конете, след това продължиха покрай брега. Кажи, започна неуверено фаун. Каква беше цялата тази работа? Дак се почеса по главата с куката. Не съм сигурен. Проверяваха ни. За тази цел спокойно можеха да дойдат и в шатрата на лечителите. Дали в момента обмислят да ти дадат разрешение да останеш две години? Може би той прехапа устна. Може би дори повече. Дак Блуфилд от Ню Мун катов, каза тя. Имената на лагерите не показваха единствено къде живееш. Показваха, че човекът е част от една общност и след почти цяла година, прекарана с Дак, Фаун знаеше колко е важно това. Ще ти бъде ли приятно, ако стане? Странно, въздъхна той. В края на миналото лято това щеше да е върхът на амбициите ми. Нали точно това исках от Хохари? Да се обуча за лечител заедно с теб – и да служа на лагера. Исках да си почина от патрулиране. Само, че Хохари не те искаше и това сложи край на всичко. Мисля, че ясно показах на хората от Ню Мун, че двамата степ сме партньори във всичко. Тук няма да направят нейната грешка. Интересно ми е каква ли грешка ще направят. Той и Сумтя. Трудно е да се каже и Силната му топла ръка намери нейната и студените и пръсти бързо се стоплиха. Знам, че Аркади няма желание да ме обучава цели две години за лечител, а след това да ме пусне на север, за да лекувам фермерите. Ако аз, ние де, станем членове на лагера, ще трябва да се съобразяваме с всички порядки тук. Ние ли? Той си поеддах през носа. Това ще е невероятно постижение. За пръв път фермерско момиче ще стане пълноправен член на езерняшки лагер. Наистина ли ще го направят? В противен случай не бих останал. Дано съм бил пределно ясен. На Фаун ни се прииска да бе пропуснал нещо. Свивежди. Беше неспокойна и развълнувана, той също. Това предложение, ако го направяха, не бе нито очаквано, нито планирано, но пък нищо в живота й не бе подредено, откакто срещна Дак, и нещата съвсем не станаха така, както си ги представяше, когато избяга от Тоест Блу. Целият ми живот е една случайност. Някои от случките бяха весели, по-прекрасни дори от мечтите, а тя се безблъскала както с добро, така и с зло, откакто тръгна по пътищата. Да не би да се окаже, че съм най-голямата случайност в живота на Дак. Когато се прибраха в дома на Аркади, Дак запали Фенер, усмихна се и отбеляза. Май сме сами. Златистите проблясъци в очите му не бяха единствено отражение от светлината на Фенера. Фаун също се усмихна и каза. Колко приятно! Дак не я беше любил, откакто момчетата се върнаха, отчасти защото бе уморен, а сега защото работеше непрекъснато с същността си, надзираван от Аркади и беше напълно изтощен. Партньорите растилаха постелите си в хола, разделяше ги врата, но стените не можеха да спрат усета за същност. Тази вечер Дак и Фаун най-сетне бяха сами и искаха да се насладят един на друг, преди бирата на гощавката да свърши. Измиха се бързо на мивката, след това Дак отнесе фенера в стаята им. Фаун оправи постелята и помогна на Дак да си свали ризата и приставката за ръката. Той също и помогна, сгъна блузата й, сякаш бе нежно цвете, и двамата останаха един срещу друг, отпуснати на колене, притиснати за опора и за да се топлят. Любиха се обхванати от различни настроения. От веселие до тъга. А тази вечер на Фаун – и се стори, че в докосванията на Дак забелязва някакво отчаяние. Господи, искрице, промълви той. Не ми позволявай да забравя кой съм. Тя го притисна до себе си. Той се отдръпна, за да я помилва, пръстите му се спуснаха по голия и гръб, вплетоха се в косата й, а тя си помисли, не за пръв път, че дори с една ръка, удоволствието, което й доставя, е невероятно. Зашепна до рамото му където и да си, винаги можеш да се върнеш от дома при мен. Той отпусна глава в кадриците й, притисна я отново и вдъхна аромата й. Винаги, обещай. Макар утрото да бе мрачно, когато се събуди, Дак се чувстваше много по-добре и дори не помнеше защо. Фаун все още спеше. Той се преобърна на една страна и отвори и другото си око. От упор го наблюдаваха десетина чифта кръгли очички. Пак ли вие, Изпъшка той на полските мишки. Къш, да ви няма! Гласът му събуди Фаун. Тя се надигна на лакът и забеляза гостите. Господи, върнали са се. Нали вчера каза, че вече няма да идват? За пореден път го каза. Да, поне така си мислех. Отнесох котията чак от другата страна на езерото и ги пуснах в гората. Дак се замисли за неуспешните си експерименти с заслоняването. Мишките бяха оцелели до една и бяха решили да го преследват. Сигурно. Иначе едва ли щяха да тръгнат да го търсят в лагера. Мислех си, че фермерско момиче като теб знае как да се отърве от мишки. Ако се мотаеха в килера ми, щях да им дам да се разберат. Само, че единственото престъпление на тези е, че са влюбени в теб. Смъртта е прекалено сурово наказание за подобно прегрешение. Големите и кафяви очи го наблюдаваха внимателно. Умаяни са, поправя той. Не съм сигурен, че мишките имат чак толкова мозък, че да се влюбят. Тя се усмихна. Не знаех, че за тази работа има нужда от мозък. Стига толкова искрице. Той се изправи, огледа стаята, откри котията, сложи я пред мишките, които въртяха едновременно глави, за да проследят всяко негово движение и ги побутна вътре. Отнесе ги на верандата на Аркади и ги изсипа през парапета. Те паднаха с тихо пропискване, но напълно невредими в тревата, и вече изтръгнати от транса, заситниха в различни посоки. За сега, Дак поклати глава и се върна при все още голата фаун, която не спираше да се смее. Нещастничета! Той се охили и се отвори, за да усети ярката и същност като слънце. И изведнъж застина. Беше забелязал още по-ярка искрица. Веднага разбра каква е от този трагичен месец, когато двамата скаунел. Фаун не притежаваше усет за същност. Бе негово задължение да следи времето, когато ярките промени всъщността и сигнализираха за периода на плодовитост и да намери различен начин да си доставят удоволствие. През 8 месеца брак и преди това тя му се бе доверявала да следи тези моменти. Как бе пропуснал сигнала с нощи, мътните го взели, знаеше, че времето почти е настъпило. Не, повече нямаше да говори подобни неща. В гърлото му се събра топка на ужас, вина и радост. Дори в момента да отвореше гърдите си с някой от ножовете начала, сърцето му едва ли щеше да е по-открито. Може и да не се задържи, повечето от половината зачатия не се задържат, губят се още през първите няколко седмици и забавят едва забележимо месечния цикъл на жената. Едно от най-строгите социални правила на езерняците бе да не се обсъждат промените в същността на жената, освен ако тя сама не повдигне въпроса. Сигурно трябваше да й каже, когато бе сигурен. Ами това кога щеше да стане? Фаун веднъж вече беше забременявала, кога ли щеше да усети симптомите? Щеше ли да се чувства по същия начин, докато носеше мелес, ако тази искрица оцелееше и се превърнеше в дете? Дак, повика го оплашено Фаун. Добре ли си? Защо ме гледаш така? Той се отпусна на колене до нея и я прегърна с всички сили. Чувстваше се напълно безпомощен. Защото те обичам, призна той. Знам, отвърна тя, развълнувана от искреността му. Наистина знам. Прегърна го и тя, малко очудена. Отсъстващи богове. Какво ще правим сега? Десет. Кога смяташ да й кажеш, Дак? Попита Аркади. Дак насочи усета си за същност след фаун. Която вървеше към шатрата на лечителите. Беше тръгнала преди тях, за да помогне на момичетата да подготвят стоката за фермерския пазар. Бяха минали пет дни, откакто я бе любил така неразумно. Вдигна поглед към охилените момчета от Олеана, които го наблюдаваха над чашите чай и планкини, и стисна зъби. Щеше да издържи на шегите и закачките им. Стига да не се присмиваха на нея. Затова трябваше да й съобщи в най-скоро време или да ги накара да млъкнат. Едно от двете. Няма опасност. Това мина, о, богове, онзи ужас, за който ми разказа, когато се вгнезди на погрешното място. А аз ще. Трябва да. Първото ми. Бари Ремо го наблюдаваха с недоумение. Опасността е преминала. Успокои го Аркади. Даг въздъхна облегчено. Ами онова другото, като при Тауа Килдиър. Няма опасност, рече Аркади. Тази сутрин проверих и имплантацията е напълно нормална, на задната стена на отробата, където трябва да е. И не бяха близнаци, доколкото можеше да прецени Дак. Езернячките почти никога не раждаха близнаци, но когато все пак се случваше. Аркади му бе обяснил, че имало повече проблеми, допълнителен стрес за майката и други неприятности, като преплитане на телата на двете деца. А пък Фаун беше толкова дребна. Не, невъзможно, напомни си Дак. Трябваше да изхвърли от мислите си възможните осложнения. Трябва да ти призная, продължи Аркади, че почти всички чираци минават етапа, когато са убедени, че са поразени от всяка болест, за която са научили. Мислех си, че ти ще си звездното ми изключение. Май не съм преценил правилно. Бар се изкиска. Дак не се пресегна да го плесне и след малко се почувства горд от самоконтрола си. Точно сега трябваше да мисли оптимистично. Това си е женска игра. Дак, увери го врелият и кипял в тези неща Ремо. Те сами се грижат за всичко, успокой се. Не е никаква игра, изръмжа Дак. Отсъстващи богове. Нима съм бил също толкова глупав на вашата възраст. Сигурно. Небрежната забележка на Ремо му напомни, че Фаун няма роднини, на които да разчита. Бар поклати глава. Не съм те виждал толкова разтревожен. Дак, никога досега не съм си изправял пред подобно нещо. Недорасъл, идиот, такъв. Всичко това е ново за мен. Забавляваш ли се? Сопна се Дак и се изправи. Хайде, Аркади, да излезем на верандата да поговорим. Остави ги тези двамата да се наливат. Сега закусваме. Възмоти се на шега, бар. Да не би да мислиш, че се наливаме на закуска? Да, с чай обади се Ремо и вдигна чашата. Излязоха и Дак хлоп на вратата, за да не чува смеха на патрулните. Слънцето хвърляше златисти от блясъци по водата и далечния бряг. Първите зелени листенца се бяха разтворили, а по някои от голите клони се виждаха розови пъпки. Дори не знам как е станало. Започна Дак. Аркади се разсмя. Нали не очакваш да ти повярвам? Дак стисна парапета и потисна рогътнята си. Нямам това предвид. Мислех, да не става, преди да се установим и да решим какво ще правим. Сватбеното ни пътешествие приключи, а и то продължи по-дълго от обичайното. Дори бях решил Фаун да избере времето и мястото за дете. Исках да се чувства в безопасност. Нали си наясно? Заговори Аркади, че 9 от 10 жени минават този период без никакви проблеми, независимо дали става въпрос за езернячки, фермерки или мелези. Дак се замисли. Звучи успокояващо. Аркади зарея поглед към езерото. Нюмун Катов е може би най-сигурното място за тази цел. Мина ми през ума, призна Дак. Може би тук ще е на още по-безопасно място, отколкото при роднините си. Много по-сигурно, отколкото ако заминем само двамата на север и се опитваме някак да преживяваме. Може би настъпи моментът да промениш отношението си към хората тук, предложи тихо Аркади. Да се опиташ да се приспособиш колко си деликатен, Аркади, въздъхна Дак, облегна се на парапета и загледа профила на наставника си. Невероятен си. Ще съм невероятен, ако те обуча за добър лечител на същности. Аркади отпи глътка чай. Но ти вече го знаеш. Дак помълча известно време. Хладният въздух галеше кожата му. Можеш да си намериш друг чирак. Няма да ти е никак трудно. А северът какво ще прави без други Дак и Фаун, Работата си е работа. Човек може да свърши определено количество работа, независимо къде се намира. Така е, моментът бе повратен в живота им. Стори му се странно, че една толкова малка искрица е в състояние да натежи и дори да преобърне света му. Но надеждите можеха да се окажат на празни. Дак погледна Аркади с ново уважение. Колко ли пъти бе преживявал това, а накрая всичко бе завършвало с мъка и разочарование, Дак се засрами извинявай, че се оплаквам така. За пръв път ми е. Промяната бе толкова значителна, колкото и срещата с Фаун, когато стана нейн патрулен, след това нейн съпруг, после капитан, магиосник, а накрая изостави напълно задълженията като патрулен. Беше се превърнал в неспокоен дух, в създател. Ето, че Фаун за пореден път го преобразяваше. Бащата на детето на Фаун. Когато това свърши, ще съм различен човек, колко ли е болезнено да започнеш подобно преобразяване, а след това да прекъснеш, без да си довършил. Фаун сигурно знае, каза си той. Чала ми разказа за вас, Брина, призна той. А, въздъхна Аркади, добре, след малко продължи. Значи, разбираш. Да, кимна. До някъде. Много по-добре от охилените смешници в Хола. Аркади потърка брадичката си и отново се загледа напред. Очите му блестяха като нови медни монети. След това подхвърли нещо странно. Дак, не позволявай на страха да помрачи щастието ти. Не забравяй да се радваш. Дак нас малко дахне. И двамата се бяха заслонили, но гласът на Аркади издаваше, че го съветва за нещо, което е преживял. Дак се замисли над тайния си страх. Ако Фаун умре, значи аз ще съм я убил, все едно съм я повел на битка срещу невъзможно силен враг. Всъщност той за нея ли се страхуваше, или за себе си? Познаваше двама мъже, чието съпруги бяха починали при раждане. Човек не успяваше да се възстанови след подобен удар, независимо колко време е минало. Съжаленията му нямаше да са нищо ново. Просто трябваше да събере достатъчно кораж. Богове, трябваше да се изтръгне от тези мрачни мисли. Освен това, Трябваше да каже на Фаун, за да го успокои, както обикновено, с вечния си оптимизъм. Стори му се, че чува гласа й, бъди разумен, Дак. И това щеше да стане, след като гневът и към него преминеше. Дори да започнеше да хвърля по него каквото и попадне, нямаше да се навежда, реши галантно той. Ще й кажа до вечера, реши Дак. Май ни предстои дълъг разговор. Добре, Кимна Аркади край масата на лечителите цареше оживление. Времето беше приятно и от няколко дни пътищата бяха сухи, така че Нола и Чери се надяваха, че ще продадат стоката си рано и ще им останат няколко часа да се порадват на слънцето. Фаун поздравяваше редовните клиенти. Вече разпознаваше усмихнатите лица и каруците на прииждащите. Веднага забеляза Финч, бе забравила другото му име, когато пристигна в откритата си каруца кобилата му лъщеше от пот. Той пусна юздите и скочи на земята. Бързо се приближи до Фаун и каза, «Ето те и теб, слава на боговете! Може ли да поговорим насаме? Защо не?» Фаун се огледа. «Там при дърветата става ли?» «Да, става». Той протегна ръка, след това сви умрук, сякаш искаше да я сграбчи за китката и да я повлече напред с бърза крачка, но изглежда не посмя отидоха край гората, така че се виждаха от пазара, но никой не можеше да чуе разговора им. Бяха в границите на усета за същност, макар Фаун да се съмняваше, че някой може да разбере нещо повече, освен, че младият фермер е много по-развълнуван от нея. Напрегнатото лице на Финч бе потно и поруменяло, а сините му очи изглеждаха неестествено ярки. Съпругът ти все още ли е готов да лекува фермери? Попита той направо. Не откъсваше поглед от устата й, сякаш очакваше спасение. Да, когато след време заминем на север, но сега е просто чирак. Не е му е позволено да лекува никого. Той махна с ръка, сякаш не я беше чул. Започна да обяснява бързо. Става въпрос за племенника ми с парол. Момченцето на брат ми. Само на пете. Хванал е тетанус и вината е моя. Позволих му да потича бос в плевнята. И той стъпи на пирон. Трябваше да се грижа за него. Не спира да плаче, когато е на себе си. Първо започна треската, а болките са от снощи. Пищи ужасно, но още по-зле е, когато притихне. О, богове! Знам какво е тетанус, отвърна бавно Фаун. Братчето на Ваялит Стоун Кроп почина от тетанус преди много години. Бяха ни съседи в Уестблу. Аз не го видях, но Ваялит ми разказа всичко. Разказът ти наистина бе ужасен. Той може ли да дойде? съпругът ти е зерняк, може ли да помогне? Финч стисна ръката й. Можеш ли да го попиташ? Дори не му знам името. Много те моля. Снаха ми не спира да плаче, а мама е толкова в бесена, че дори не желая да ме погледне. Ужасно е, наистина е ужасно. Дак, отговори Фаун на последния въпрос, докато мислеше. Дак Блуфилд. Настоя да приеме моята фамилия, когато се оженихме, както правят езерняците прие фермерско име, но си е истинския зерняк. Смешна работа. Трябваше да хване Дак, когато е сам, не можеше да му каже пред всички в шатрата на лечителите. Погледна слънцето. Наближаваше обед. Може би Дак щеше да се върне в къщата, за да обядва. Или пък можеше да му спести решението. Нямаше да е никак лесно, каквото и да измисляше, макар че след като ставаше дума за дете, Дак щеше веднага да хукне. Познаваше правилата в лагера, не по-зле от него. Можеше да отпрати Финч, да преживее до край кошмара и дори да не споменава пред Дак. Сега не бе моментът да го притеснява. Отгощавката на сам бе напрегнат и неспокоен. Непрекъснато я е гледаше, сякаш се питаше. Какво? Сякаш съжаляваше, че булката му фермерка го откъсва от неговите хора. Във всеки момент по света умираха и се разболяваха много хора, така че един повече или по-малко не беше от значение. Аркади със сигурност щеше да забрани, ако разбереше за намеренията им. Фаун дори не беше сигурна, че езерняците умеят да лекуват тетанус. Не бе виждала нито един случай, откакто започна да помага в шатрата на лечителите. Тази работа може да струва обучението на Дак, а и много повече, ако се замисляше за бъдещето. Бавно изпусна сдържания въздух. Знаеше, че изборът и не е никакъв избор. Не мога да обещая, че ще дойде, но мога да го попитам. Ела. Финч въздъхна, кимна и изглежда, едва сега се сети, че й причинява болка и трябва да пусне ръката й. Тя погледна Чери и Нола, които я наблюдаваха подозрително, след това и махна, за да не си помислят, че се измъква тайно. През гората имаше пътека, която отвеждаше право в дома на Аркади и беше много по-бързо, отколкото по пътя. Освен това, Лагерът се охраняваше много зорко. Не биваше да насилва късмета им, така че когато приближиха езерото, нареди на Финч. Остани в тази дълчинка. Домът на Аркади е на стотина крачки. Ще доведа да кили. Ще се върна да ти предам какво е казал. Може да се забавя малко. Той кимна, клекна до едно паднало дърво, обърна лице към слънцето и затвори очи. Фаун забърза по пътеката. Дак и Аркади тък му привършваха обяда и прибираха останалата храна в кошницата. Добре, че момчетата от Олеана бяха запрашили на някъде. Фаун, възкликна изненадано Дак. Мислех, че си на пазара. Гладна ли си? Тя поклати глава. Той се поколеба и я погледна по онзи пронизващ, типичен за него начин. О, богове изглежда, кожата й беше прозрачна като стъкло. Добре ли си? Случи се нещо, каза му тя, без да поглежда Аркади. Може ли да поговорим насаме? Ах, Еме, прокашля се Аркади и вдигна вежди. Аз трябва да се върна в лечителската шатра. Дак, ти не бързай. Махна с ръка, взе кошницата от масата и излезе. Оказа се по-лесно, отколкото бе очаквала. Поне за сега не бе сигурна, че е хубаво. Изчака стъпките на лечителя да заглъхнат по пътеката. Фаун, започна бавно, Дак, има нещо. Тя го прекъсна. Дак, ужасно е. Какво? Стресна се той. Не, искрице, едва ли е чак толкова зле. Ще съм до теб и... Става въпрос за горкичкия племенник на Финч Бриджър. Стъпил на пирон и има тетанос. Дак, знам, че на Аркади няма да му стане приятно, но не може ли да отидем да го видиш? Той е само на пет. Дак мигна. Мълчеше. След това мигна отново. Кой? Фаун бързо разказа онова, което бе научила от Финч. Може ли да отидем? Смеем ли? Лечителите езерняци умеят ли да лекуват тетанус? Дак заговори мъчително бавно. Четох за подобни случаи в записките на Аркади. Подсилват нервите и между спазмите дават много течности и храна, за да поддържат пациента жив, докато мине най-лошото. Аз лично съм се натъквал на два такива случая. Първата беше жена на езерото Хикори след раждане. Хухари успя да я излекува. Не знам как. Не съм присъствал, чух ги да говорят какво било станало. Следващия път един патрулен имаше тетанос, докато прочиствахме пустоща в Лутлия. Лечението беше несполучливо. Той сподели смъртта си. Не го направи веднага. А чак когато не издържаше повече. Ще можеш ли да се справиш с нервите, въпреки че никога не си виждал как става? Дак въздъхна дълбоко и се почеса по главата. Наколко каза, че е? На пет отсъстващи богове. Възкликна Дак. Фермата на семейство Бриджър е на десетина мили. Финч има каруца. Мислиш ли, че можем да стигнем? Преди аркади? Не, май няма да стане. Дак поклати глава. Може да отнеме дни, за да излекуваш някого от тетанос, а може и да е много по-малко за нула време ще събера каквото ни е необходимо за ден-два. Предпочитам ти да останеш. И да обяснявам сама на Аркади, тя тръсна глава. Да не си посмял да ме оставиш сама. Той ще ме направи на нищо. И без това ще ни трия сол на главата, когато се върнем. Както и да е, истинска лудост е да те изпратя при фермерите съвсем сам. Поне ще им обясни онова, което не знаят за езерняците. Права си. Той я гледаше без да мига болестта не е много заразна и ще си в безопасност. Разбира се, но няма да се приближаваш до детето. Тя го изгледа очудено. Защо беше толкова предпазлив, нямаше значение. Щом пристигнаха в дома на семейство Бриджър, тя щеше да се справи с всичко, както обикновено. Облиза устни и му зададе най-важния въпрос. Дак, сигурен ли си? Ако не си, ще пратя Финч да си върви. Можеше поне това да му спести заради това може да изгубиш Аркади. Той се усмихна и прокара палец по топлата и буза. В такъв случай цената е прекалено висока, а аз съм прекалено стар и беден, за да си го позволя. Тя кимна и преглътна буцата в гърлото си. Тогава да се приготвим. Влезе в стаята им, за да събере някои неща, а той отиде в работното помещение на Аркади, за да вземе необходимото. Не беше поискал разрешение и фаун, предполагаше, че Аркади няма да е никак доволен. Върна се в хола и завари Дак да пише кратка бележка на лечителя. Обясняваше, че са го помолили да излекува болно момче и да не очаква веднага за връщането му. Не споменаваше думата фермер, но не беше и излъгал. Тя поведе Дак към долчинката, където чакаше Финч. Щом ги чу да приближават, той скочи и избърса с ръка в мокрото си лице. Погледна смаяно Дак и яхна. Това е Дак, представи го Фаун и стисна лявата му ръка. Наблюдаваше предизвикателно Финч в очакване да се втренчи в куката. Само да посмееше да каже и дума за възрастта на Дак или че тя е прекалено ниска и млада. Дак кимна любезно и каза. Здравей, Финч! Господине! Изхлипа Финч. Вие сте! Младежът извърна поглед, след това го насочи към напрегнатото лице на Фаун. Не очаквах да сте. Такъв! Свиква се, прекъсна го сопнато фаун, но бързо се овладя. Финч и без това си имаше достатъчно тревоги и не бе нужно да му казват, че заради него може би жертват обучението на Дак. Много мислих. Най-добре да заобиколим и да се видим при каруцата в края на пътя, далече от пазара. Не, че има кой знае какво значение, искрице. Няма нужда да предизвикваме излишни въпроси и приказки. Финч закима е енергично според Дак, фермата на семейство Бриджър не беше толкова приятна и богата, колкото на Фаун в Уест Блу. Беше по-малка и разхвърлена, дворът бе все още кален от зимните дъждове. Поне имаше всичко необходимо. Голям плевник, огромен навес за дърва, странични пристройки, които се ремонтираха, ограждения за крави, прасета и пилета, чиято миризма се усещаше навсякъде. Самата къща беше квадратна, на два етажа, неизмазана. Дак последва Финч вътре с чувството, че се натрапва. Цареше мъртвешка тишина и той си помисли. Закъсняхме. Сам не знаеше дали да въздъхне от облегчение или да скърби. От горния етаж долетя стон, последван от женско ридание, и той отпусна усета си за същност. Качиха се бързо в пълната с хора стая на горния етаж. В огромното легло се мяташе момче. Устните му бяха посинели от болестта, вратът му се беше вцепенил, дъхът му излизаше със свистене. Млада жена, очевидно силно разтревожената майка, го галеше и се опитваше да успокои напрегнатите му мускули. Навъсената му баба бе седнала от другата страна на леглото и го държеше за ръката. Личеше и, че е изтощена. И двете погледнаха дак, и очите им се изпълниха със страх и отчаяна надежда. Преди няколко дни, помисли си патрулният, щеше да е само страх. Той преглътна и привлече Фаун пред себе си като щит. Усетът му за същност бе притеглен към болката, която се бе съсредоточила в центъра на леглото. Фаун, прошепна той, оправи се с тях. Трябва да прегледам момченцето. Пусна и тя пристъпи напред, усмихна се и поздрави. Здравейте! Аз съм Фаун Блуфилд, а това е съпругът ми Даг Блуфилд. Сигурно Финч ви е разказал, че се запознахме на фермерския пазар край Нюмун. Дак се обучава за лечител в лагера. Добре, че им каза, че се обучава, за да не очакват чудеса, каквито дори Аркади не можеше да направи. Жените се представиха. Майката беше Чери Бриджър, а бабата – госпожа Бриджър. Майката на Финч не откъсваше поглед от безотговорния си син, довел е зерняка. Очевидно прегрешенията му се трупаха едно след друго. И така, побърза да продължи Фаун. Първо Дак трябва да провери състоянието на същността на малкия спаро. След това ще разберем какво може да се направи. Госпожо, поснете го ако обичате. Тя стисна устни и дръпна бабата, за да не пречи на Дак. Свали ми приставката и скрице. Няма да ми е необходима. Фаун кимна, нави левия му ръкав и започна да разкопчава катарамите. Той сведе глава към нея, но без да престава да наблюдава другите скрайчеца на окото си. Докато гледаха как миловидната фаун се занимава с страховитата на пръв поглед, Кука, пациентите, фермери се успокояваха. Дак не бе сигурен дали става така, защото се разсейват, или защото това им показва, че и той е уязвим. Всички сте виждали как мъжете навиват ръкави, за да се хванат на работа. Вижте сега какво ще стане. Разтри червените следи от каишките и пристъпи към ококорените жени. Дори не се опита да поздрави петгодишното момче. Тъй като то се гърчеше от болка и нито щеше да го чуе, нито да го разбере. Прошепна на Фаун: Ако ти се стори, че съм влязал прекалено дълбоко или продължавам прекалено дълго, плесни ме по главата, както направи Аркади онзи път. Ама силно! Ще го направиш ли? Тя кимна. Дак коленичи до леглото и светът около него бавно се стопи, когато остави същността си да се надигне. Някъде отдалече долавяше веселия глас на Фаун да реди обяснение. А сега да ви разкажа за усета за същност на езерняците. Същността на детето бе нестабилна. Влез дълбоко навътре. Вече познаваше треската, която бе силна, но съвсем не беше основният проблем. Прободната рана на крака не беше добре почистена и плата отвътре гореше заради отровата, разпространила се под на пръв поглед здравата кожа. Нервите излъчваха ужасен шум, който предизвикваше силни мускулни спазми. Дак се опита да успокои мускулните влакна с подсилване и усети как се отпускат. Изтръгна се бързо, преди да се оплете и се озова в неочаквано притихналата стая. Отпусна се назад, огледа се и видя Фаун. Колко време бях вътре? Десетина минути. Дак, наистина беше невероятно. Виждаше се с просто око как мускулите на горкото дете се отпускат един по един. Влезе мъж, очевидно по-големият брат на Финч, и загледа малкия без да мига. Прегърна майката на Спарло през раменете. По-добре ли е? Оправя ли се? Попита тя задавено. Все още не, госпожо, отвърна със съжаление Дак. Само временно облегчение. Ще трябва отново да вляза, когато действието премине. С всяко подсилване печеля повече време. Първо трябва да му дадем, колкото е възможно повече храна, и течности, за да не позволим болестта да го изтощи от глад и жажда. Освен това, трябва да почистим по-добре раненото място. Трябва ми преварена вода. Фаун, ще се погрижиш ли? Донесете богата храна, но да не е тежка, за да не повърне. Фаун кимна. Овесена каша с сметана и мед е добре за начало. Идеално. Жените скочиха с готовност, доволни, че има какво да правят. Бащата на момчето, какво му беше името? Ларк Бриджър, май така се казваше, се настани на мястото на бабата. Финч се облегна на таблата на леглото и затвори очи. Татко, Чичо Финч, прозвуча тъничко гласче. Ларк стисна ръката на момчето. Здравей, птичке песнопойна. Гласът му беше дрезгав, сякаш не привикнал с подобни нежности. Радвам се, че си по-добре. Чичо ти Финч доведе този езерняк, за да ти помогне. Изглежда странен, намеси се Финч, но знае какво прави. Момчето обърна глава. Сериозни очи се впиха в Дак и леко се присвиха. Изглежда Спаро се съгласи с преценката на Чичо си, защото не се отдръпна, но попита първото, което вълнуваше както езерняците, така и фермерите. Какво е станало с ръката ти? Дак не обърна никакво внимание на притесненото шумолене на възрастните и отвърна направо отхапа я един вълк. Леле, ах на спаро, впечатлен като истинско петгодишно хлапе. Много ли болеше? Да, но се случи отдавна. Сега вече съм добре. Наистина съм добре, не дей да плачеш заради мен. Все още не сме те излекували и ни предстои работа. Всички го гледаха подозрително. Каква работа? Точно сега нито ти се яде, нито ти се пие но трябва да изедеш всичко, което ти донесат. Мускулите ти работят по-усилено, отколкото ако ореш, затова ти трябва храна. След това двамата с фаун, съпругата ми, красивото момиче, което видя преди малко, ще ти почистим крака. В известен смисъл Дак бе доволен, че ще свърши тази работа, защото поне за фермерите тя беше нещо разбираемо и смислено. Като се замисли обаче, си каза, че не иска фаун да се приближава до раната, и накара Финч да си измие ръцете, за да е готов да му помага. Боли ме навсякъде, простена с парол, и се обърна към баща си. Сигурно, въздействието на първоначалното подсилване вече отминаваше, и когато Фаун донесе преварената вода, момчето отново бе започнало да се гърчи. Докато тя оставяше нещата, Дак отново направи подсилване. Този път беше по-лесно, тъй като имаше представа какво прави. Но усети как същността му се изтощава и изпита страх от предстоящата дълга нощ. Когато приключи, майката се опита да даде на момчето някакво горчиво лекарство. Фаун кимна и каза, че ще му се отрази добре. Затова пък не разбра защо съпругът и предпочита Финч да му помага, а не тя. Не искам. Хленчеше с паро, докато го обръщаха, за да поставят крака му върху кърпата в скута на Чичомо. Ще боли, татко, не им давай. Уверявам те, че ще боли много по-малко, отколкото охапването на вълк. Не те лъжа, каза Дак. Момчето се поуспокои и Дак се удиви как добре подбраното уверение успокоява децата. Фаун разбра какво е намислил и му се усмихна. Дак направи подсилване на малкото кръче, постара се да притъпи усещанията на нервите и се наведе, за да свърши неприятната задача. С острия скалпел на Аркади разряза отново раната и с спринцовка, пълна с преварена вода и помощта на подсилване проми отровената плът. Сфинч работеше по-трудно и бавно, отколкото с фаун, но резултатите бяха добри. След това подаде старите превръзки на бабата, за да ги извари или изгори. Отново си изми ръцете и си спомни за Аркади. Беше време за пореден път да се заеме с нервите на момчето. Последователността бе ясна. 10 минути подсилване им осигуряваха 20 минути облегчение, през които жените насилваха спаро да се храни или пък малкият лежеше отпуснат. Щом спазмите започнаха отново, дак коленичеше, навеждаше глава и отново изпадаше в транс. Температурата на малкия оставаше все така висока, но поне осигуряваха време, за да може тялото му само да се пребори. Следваше нова кратка почивка и лечението започваше отново вече опознал последователността, Дак имаше време да помисли. Възможно ли бе лечителят да направи подсилване, което да успокои нервите и да продължи повече от половин час, защо пораженията върху същността на детето му напомняха за пациентите, ухапани от змии, докато мислеше над този въпрос, го стресна удар по главата. Дак мигна и се намръщи на светлината. Фаун гледаше го сърдито, попита. Да не би да прекъсвам нещо? Не. Благодаря. Всичко е наред. Добре. Мътните го взели. Мислеше си да я отпрати в някой от съседните стаи, за да си почине, но май щеше да се наложи да остане да бди над него през цялата нощ. Никой друг от присъстващите нямаше да разбере кога трансът му преминава в оплитане. Сложиха постелята си на земята и се отпуснаха за кратко. На сутринта и двамата бяха изтощени когато Фаун го плесна по главата, за да го изтръгне от транса, той само изръмжа, без да крие раздразнението си. Отпусна чело на пълния спамук, дюшек и затвори очи. Защо го спираш? Попита нервно Чери Бриджър. Ако продължи, няма ли да го излекува веднъж и завинаги? Защото и с Фаун. Ако същността на Дак се оплете с тази на спа, пациента и пациентът умре, Дак също ще умре. Това се е случило с мъжа, който е бил чирак на Аркади преди Дак. Ох, прошепна Чери. Не знаех. Е, вече знаеш. Фермерите трябва да научат повече за езерняците, за да няма грешки и липса на разбиране. Те са твърде докачливи и много напрегнати. Очевидно намекваше да се отнасят към него с внимание. Дак и бе благодарен за тези думи. След обедът премина зле. Вечерта стана още по-зле и Дак се запита дали идването тук няма да се окаже една от най-големите грешки в живота му. Само, че през нощта откраднатите 10 минути сън започнаха да стават 20, след това 40. Когато Фаун го събуди след цели 2 часа, той разбра, че са прескочили опасността. Тази мисъл и обилната фермерска закуска му дадоха сили да продължи. Времето между пристъпите ставаше все по-дълго и на Спароу дори му оставаше време да започне да се отекчава. Дак го развличаше с приказки, които помнеше от отдавна от миналото си детство, и езерняшки балади, които превръщаше в разкази. Как само му се искаше сладкодумният Бода е тук. Роднините на момчето влизаха и излизаха, без да кажат и дума. Превали пладне на следващия ден, след това настъпи нощта. Дак имаше чувството, че е прекарал в тази стая поне хиляда години. Вече не се налагаше да стои непрекъснато до леглото и някой го викаше на три или 4 часа за новото подсилване. Заведоха го в една от съседните стаи, където имаше истинско легло и мивка. Там беше Фаун. За пръв път имаха възможност да поговорят насаме. Не помнеше от колко дни насам. Не трябваше ли обаче да е свеж и отпочинал, за да проведе онзи важен разговор с нея? Бе сигурен, че трябва, а все отлагаше. Остави я да го завие с пъстрата ковертюра, прегърна я, притисна я до себе си, И заспал глубоко.